Така, започваме с Entity Framework. Ще видим какво представлява. Ще разгледаме какво е това като концепция ORM-а, какво ни спестява. По-конкретно ще поговорим за Entity Framework, как да четем данни от базата данни с Entity Framework, как да създаваме, да променяме, да изтриваме данни, използвайки Entity Framework, как да разширяваме Entity класовете, които получаваме от базата данни, как да изпълняваме чисти SQL заявки, ако това ни е необходимо с код, директно през C-Sharp към базата данни, как можем да джойнваме таблици, да ги групираме през Entity Framework и как можем да закачаме и да разкачаме .NET-ски обекти към базата данни, т.е. през, към Entity Framework и да ги откачаме от Entity Framework. Първо, като концепция, какво е това ORM или Object Relational Mapping и какво ни помага, с какво ни служи. Това е модел, техника, технология по-скоро за автоматично съпоставяне на някакви данни от един формат в друг. Мапване и конвертиране на данни. Най-честата му употреба е, когато имаме някаква база данни, имаме някакви таблици в нея, и съпоставяме на тези таблици някакви обектно-ориентирани класове. Тоест, някакви C-Sharp-ски обикновени класове и обекти, които представляват нещо като презентацията на тези данни в C-Sharp от базата данни. ORM-а ни автоматизира този процес. Конкретно Entity Framework прави лесно създаването на класове от база данни, работата с тези класове и съответно записването на информацията в базата данни и обратния процес, който ще разгледаме по-късно, създаването на база данни от някакъв набор от класове. Примерно, ако имаме някаква иерархия от класове, можем и от нея да създадем някаква база данни. ORM-а създава Virtual Object Database, т.е. създава виртуални такива класове и пропъртита, с които т.е. всъщност моделът е следния. ORM-а седи между езика за програмиране, който използваме, примерно C-Sharp, и съответно базата данни, която използваме. Като неговата работа е той да вземе данните в някакво междинно състояние, примерно в някакъв XML модел или някакъв друг такъв междинен вариант, при което вече от този междинен вариант, този междинен модел, той да генерира някакъв код на даден програмен език. Например, ако имаме някакви таблици и релации между тях, един ORM би могъл да генерира някакви реални класове, парчета код, които да представляват тези таблици и съответно релациите между тях. Тоест създава обектно-ориентиран дизайн върху програмния език, на който работим. И целият този процес на създаване на тези класове, на конвертирането от код към SQL заявки и от SQL данни към обекти е автоматизиран и тези ORM всъщност това им е работата и това правят. Нарича се още Object Relational Persistent Frameworks. ORM фреймворците най-често предоставят следните основни функционалности. Създаване на обектен модел от схемата на базата данни, т.е. от таблиците, които имаме в базата данни, се създават класове, съответно код. Обратният процес, създаване на схема на базата данни по модела, т.е. от класовете към модела, което е Code First подхода, също някои от фреймворците, от ORM фреймворците го правят, Entity Framework го прави също. Дава ни някакъв програмен модел, програмен интерфейс, през който можем от кода, т.е. пишейки код, през съответно ORM-а, или да кажем Entity Framework-а, конкретно в .NET, да генерираме някакви SQL заявки. Без ние да пишем един ред SQL код, само през Entity Framework-а да искаме данни
от базата данни. И друго, което можем да правим, да манипулираме тези данни. Тоест, бихме могли през Entity Framework да изтриваме елементи, да добавяме елементи, да променяме елементи. Това също е става лесно и става основно с, тоест, само с C-Sharp код. През съответния програмен интерфейс. Така, когато направим някоя заявка с код, Entity Framework, работата му е да автоматично да генерира SQL код, за да изпълни тази заявка от базата данни. Реално базите данни могат да работят само с SQL код, т.е. могат да работят основно с SQL заявки и за да може да разбере базата данни какво ние искаме, трябва ORM фреймворка да може да генерира от нашия код, това което сме написали, да генерира някаква SQL заявка, с която да каже на базата данни какво да направи. Това генериране на заявки от нашия код към това е една от основните задачи на ORM фреймворците. Така, ако имаме следния сценарий, примерно имаме някаква релационна схема на базата данни. Това примерно е картинка, която е взета от Management Studio. Това е някаква релация от таблици. Entity Framework-а или ORM-а съответно, зависи кой ORM ползваме, генерира от тази база данни, от тази схема, генерира иерархия от класове. Това е такава клас диаграма, в която са показани класовете, конкретно C-Sharp класове, които са създадени от тази диаграма. Ето тук, например, тази таблица, т.е. тази таблица и този клас имат еднакви полета. Тук имаме някакво поле City, адрес, тук също имаме адрес, City и така нататък. Тези полета, съответно по тип и по име, се съпоставят с това, което имаме в базата данни. Тук имаме още една таблица, ето нейния клас. Имаме една връзка много към много. В случая тази връзка много към много е направена с списъци. Списък на единия, т.е. списък на тези неща тук и списък на тези неща тук. Т.е. с два списъка, тази междинна таблица, тя не ни е необходима, е направена тази релация много към много между тези два класа в случая. Ето таблица Orders, ето я тук. Customers, ето я тук. Ето тук имаме една таблица, още мисля, че е Products. Ето това нещо, отново тази междинна таблица липсва. Тук имаме списък много продукти, ордерите имаме списък с продуктите, в продуктите имаме списък с ордерите, в които тези продукти съществуват и отново тази междинна таблица не е необходима, защото просто тук тези релации са направени. И тук имаме още една таблица. Ето я и нея. Една от тези таблици. Това е първата работа на ORM-а, именно да генерира някакви C-Sharp класове на базата на някакви съществуваща схема от базата данни. Какви са предимствата на това да използваме някакъв ORM, а не да пишем чисти заявки, която е алтернативата на ORM-ите? Ами всъщност има достатъчно много предимства, за да не се налага да пишем такива заявки на ръка. Така, първото нещо е продуктивността на девелоперите. Тоест, тук не се налага да пишем SQL заявки, не се налага да сме някакви гениални експерти дори не се налага да знаем езика SQL. Пишем по-малко код. Това, което пишем като код и като заявки, основно го пишем на програмния език, на който пишем и останалата част от програмата. Второто предимство е, че получаваме някаква абстракция върху данните, с които работим. Тоест, пишейки C-Sharp и върху някакъв ORM, за нас е достатъчно да знаем за наличието на ORM-а, да знаем неговата схема, да си знаем езика C-Sharp и оттам нататък вече този ORM прави абстракцията към съответния съдържател на данни, с който работим. Бил той SQL сервер,
Бил той, да кажем, XML файлове. Бил той, да кажем, някакъв, във вашия случай, щяхте да ползвате Postgre. Нали? Бил той Postgre SQL. ORM-а, той работи през едни така наречени провайдери, providers, които превеждат това, което ORM иска да направи към съответната база данни или към съответната технология, с която иска да, иска да работи. Например, имаме XML провайдер. ORM му казва, искам сега да ми дадеш всички, да кажем, да ми дадеш колоната name в там структурата ти students. И този провайдер знае как да направи заявка към XML файла, съответно и да ни, да ни върне данните през, през него. Отново също някакъв, през някакъв провайдер, това нещо става и с SQL, с MySQL и така нататък. През провайдери можем да имаме най-различни такива технологии. Можем през същия провайдер, да кажем, т.е. през същия ORM, през провайдер да работим с база данни, която е локална. Примерно MS SQL Compact версията. Просто сменяме провайдера на Compact Provider и вече работим с друга база данни. Значи набора от бази данни, с които може да работим, е огромен. И вече въпрос на избора, с която точно ще работим, всички тези неща минават просто през ORM. ORM-а, като казвам, че ни дава абстракция, дава точно това. Ние пишем за ORM-а, пишем си на неговия си език и оттам нататък вече конкретните провайдери, които може да си инсталираме в програмата като DLL файлове, конкретните провайдери вече вършат останалата част от работата да преведат нашата логика и това, което искаме ние да направим към вече съответната технология, с която искаме да работим. Така че тази сложност е свързана с това да пишем директно SQL заявки, е това нещо тук. Това нещо тук не го правим, просто защото през ORM, ORM през провайдера и провайдера вече към базата данни върши тази работа за нас. Не е нужно да сме експерти към SQL, да слагаме в кода си някакви SQL заявки, когато решим да мигрираме към XML, да пренаписваме целия си код и да почнем да пишем някакви, примерно, XML реквести, т.е. заявки към XML файла или по някакъв друг начин да го направим. Така, друго предимство, което ни дава ORM-а, че улеснява въобще всичките тези CRUD операции. CRUD е съкръщение от Create, Read, Update и Delete, съответните 4 основни операции, които правим с едни данни. Сложни взаимовръзки между обектите и така нататък, това нещо се менажира от ORM-а. Лесна е поддръжката, както ви казах. ORM-а предоставя едно доста така близко до нормалното разбиране и близко до .NET-ския начин на писане, с което ни улеснява доста работата и с времето това нещо се отплаща също доста, като по-малко код, по-лесна поддръжка и така нататък. Така, в Visual Studio-то имаме вградена поддръжка на такъв ORM инструмент, Entity Framework. Entity Framework е инструмент, който разработват Microsoft. Преди имаше Hibernate, който идва от Java. Имаше други опити за правене на такива ORM-и, но изведнъж Microsoft седнаха и решиха, че и те си правят собствен Entity Framework, направиха си го и сега той е най-популярният ORM за .NET. Като това, което ни предоставя като възможности ORM-а в .NET, което е допълнителен плюс за използването на ORM в .NET света, това е, че Entity Framework-а ни разрешава или ни дава възможност да пишем линк заявки. Ако си спомняте, учихме миналия път, и Жоро, мисля, че и аз ви водихме линк. Нали спомняте? Там са ние заявки Select и Where и така нататък. Тези неща, ако ги знаем и сме ги научили и ги използваме върху обектите, можем със същия успех да ги използваме и върху база данни. Тоест тези заявки, които правим върху списък от обекти, по същия начин можем да ги правим върху таблици в базата данни.
през Entity Framework, през SQL провайдера, съответно към базата данни. Като има някои особености, които ще разгледаме, но като цяло тези правила важат за .NET. Тоест има технология, има начин, по който тези заявки да се преведат до SQL заявки, без наша намеса, отново без ние да пишем SQL код. Така, имаме добра интеграция на Entity Framework с Visual Studio. Ще видите след малко, там в контекстните менюта имаме Add New, Data Model, Generate Database и така нататък. Всички тези неща са вградени. Като цяло добра интеграция между Entity Framework, Visual Studio, .NET и SQL Server. Тези четири неща добре се разбират едни с други. Link to SQL пък е заявката, която, т.е. технологията, която ни позволява да превеждаме от тези линк заявки към SQL. И двете неща, и Entity Framework, и Link to SQL, ние ще използваме основно Entity Framework, комбинират тези основни неща за един ORM, комбинират създаването на класовете в C-Sharp, комбинират генерирането на кода за класовете, генерирането на SQL и така нататък по време на работа на нашата програма. Тези неща, Entity Framework-а си ги прави, всички тези предимства, които има един ORM и всички от тези неща, които един ORM трябва да прави, ги прави Entity Framework-а. Тук има още няколко ORM Tool, N-Hibernate, за който ви казах. Той е един от пионерите, един от първите ORM-и, Hibernate за Java, Hibernate за .NET, Telerik Open Access ORM-а също има безплатна, т.е. той е безплатен. И има много други такива инструменти, има и платени, и безплатни, и така нататък, но Entity Framework, като че ли, е този, който най-добре се справя с нещата. Има някои пропуски в него обаче. Например, в Entity Framework нямате batch delete, т.е. не мога да кажа изтрия всички елементи, които имат категория ID 5. Трябва един по един да ги трия, което е недостатък и има начин, с които можем да го избегнем. Това може да се напишем чиста заявка, може да използваме едни разширения към Entity Framework, които ще ни позволят да правим такива batch заявки, но като цяло това е един от недостатъците на Entity Framework. Всички останали неща обаче той си ги прави правилно. И в повечето, 95% от случаите, избира най-добрия вариант, при който да напише дадена заявка. Говоря за по-сложните сценарии, при които имаме някакво натрупване на няколко заявки, една в друга, взимане, джонване на таблици и така нататък. Той може да генерира големи заявки по най-оптималния начин. Така, The Entity Framework е стандартния ORM, ORM-а на .NET. Част е от .NET Framework-а, т.е. преди беше част от .NET Framework-а, сега Microsoft решиха да го изнесат като отделна библиотека и Entity Framework-а се инсталира през Nuget Package Manager-а. Ще видите, много е лесно, един от най-свалените пакети е. Той ни предоставя такава инфраструктура, runtime да може да генерира SQL заявки, да взима данни, да ги конвертира от базата данни в .NET обекти, от .NET обекти обратно в базата данни и така нататък. Умее и знае как да мапне, да направи схемата и да съпостави C-Sharp обектите с тези от базата данни, класовете, включително всички тези релации, асоциации, когато примерно имаме връзка на служител към екип. Тези неща могат, т.е. не могат, а Entity Framework ги асоциира и като класове. Т.е. прави клас, да кажем, служител, прави клас департмент или отдел, екип и връзва този служител към екип. Т.е. с някаква такава релация, с поле към или property към другия клас съответно. Visual Studio ни предоставя такива вградени инструменти вътре в самото Visual Studio за генериране на такива мапинги. Ние в тази лекция сега ще занимаваме основно с Database First подхода, при който правим базата данни, правим си таблиците в базата данни през, да кажем,
менеджмент студиото, след което ги на базата на тези таблици генерираме C-Sharp код, C-Sharp класове и XML съответно с съпоставянето между класовете и базата, за да може Entity Framework-а да знае как да съпоставя данните докато работи, как да ги конвертира от базата към C-Sharp, т.е. да знае, че полето ID в базата е било integer и тук или там някакво друго и тук при нас е, да кажем, integer в C-Sharp. Тази връзка. И другото, което ни предоставя, съответно са програмния модел, през който е API-то, през което да манипулираме данните в базата данни, да ги променяме, да ги изтриваме, да ги дърпаме и така нататък. Така, и вече подходът, който... Вие ще изберете кой подход да ползвате, дали Database First, дали Code First, ние ще разгледаме и двата. Code First пък е обратния модел, с който Entity Framework също се справя. Това е, ние пишем класове, създаваме връзките в него, в класовете, съответно полетата, които искаме да има и така нататък. И после на базата на тези класове и релации между тях, Entity Framework създава в базата данни, съответно тези таблици, foreign key-ове, primary индекси, primary key-ове и така нататък. Така. Фичерите на Entity Framework, мапването на таблиците, view-тата също. Entity Framework може да мапва view. Тоест, когато имаме създадени view-та или сторонати процедури или функции в базата данни, Entity Framework би могъл тези сторонати процедури, view-та и функции да ги пренесе в .NET. Т.е. естествено не ги пренася, не им превежда кода. По-скоро ни позволява да извикаме някакъв метод от даден клас и извиквайки този метод да предизвикаме извикването, примерно, на сторонната процедура или на view в базата данни и съответно да получим като резултат някакви това, което това view или тази сторонната процедура ще ни върне. Та може да интерпретираме тези също обекти от базата данни, не само таблиците като класове, но и view-та, сторонните процедури и функции, може да ги интерпретираме като .NET обекти. Така. Друго, което ни предоставя е чрез link или чрез онези extension методи, които разглеждахме, да правим заявки. Да превежда тези заявки към SQL, да ги изпълнява тези SQL селекти в базата данни. Как го прави? Като параметризирани заявки. Тоест, прави дадена заявка и дава и параметрите, които са необходими и тя се изпълнява. Например, ако имаме да кажем database точка students точка да кажем where и тук кажем hicks отива в hicks.id равно на 3 прямо точка first or default или нещо друго. Тази заявка вече ще се преведе до select from students where id е равно на 3 и това нещо всъщност ще е where id равно на клонба 0 е първият параметър, съответно и този параметър ще се подаде 3. Такива параметризирани заявки ще пусне към базата. Ние пишем този код, този C-Sharp код, а вече в базата се, т.е. Entity Framework превежда до SQL до параметризирана заявка. Защо точно параметризирана заявка? Ами защото тази параметризирана заявка може да се кешира на сървъра, веднъж пратена да се обработи и вече ако имаме подобни заявки на тази няколко, всяка следваща ще се изпълнява по-бързо от първата, защото вече ще бъде кеширана, когато е някакъв стринг като заявката и съответно параметрите и цялата заявка може да бъде кеширана и да зависи само от параметъра си. Та, общо взето идеята тук е, че Entity Framework успява да да работи по най-оптималния начин, по който прецени, с базата данни, възползва се от кеширане на заявки, възползва се от оптимизация на заявките и така нататък. И Microsoft, тъй като специално SQL сървъра и Entity Framework идват от Microsoft, тези две неща много добре се разбират и самия Entity Framework генерира точно правилните заявки за SQL сървъра.
Така, вградените операции за добавяне, създаване на данни, четене, триене и изтриване на данни са част от Entity Framework. Можем да работим с Entity Framework за създаване и изтриване на схема на базата данни. Тоест, по това, което ви казах, по код, да създаваме схема на базата данни. Това също е един от фичерите на Entity Framework, включително и последващата вече после промяна на тази схема, когато правим и промени по нашия код. Така, един много основен фичър, много основна така, функционалност на Entity Framework, това е, когато ние дръпнем даден обект от базата данни, ние получаваме обект в C#. Тоест, когато имаме в базата данни таблица Student, дърпаме Student някакъв запис и в C# имаме обект от клас Student. Този обект от клас Student всъщност е обект, който Entity Framework следи. Обект, който той траква. И когато, например, направя някаква промяна върху този студент, например, сменя му името от Иван на Пешо, Entity Framework знае за тази промяна и в един момент, в който му кажа, айде сега всички промени, които съм направил, ги пренеси в базата, той знае, че името на студента вече е променено, не е вече Иван, а е Пешо, и тази промяната на името на студента, ще отиде към сървъра, когато му каже изрично Save Changes, нали? Запази промените. И това нещо е благодарение на това следене за промени в обектите, които Entity Framework ми дава от базата данни. Така, какво още прави Entity Framework? Работи с най-различни провайдери. Тоест, това, което ви показах, че през пишейки един код веднъж, оттам нататък вече само сменяме провайдера и сменяме цялата база данни, с която работим, или сменяме технологията, с която работим, без да променяме или почти без да пипаме кода, който имаме. Има най-различни провайдери на Entity Framework. Не знам дали има списък някъде. Ето, имаме за SQL Server, естествено, .NET-ския, имаме за Compact Edition, този също дефолтния, просто той работи с файл. Имаме MySQL Connector, ето това нещо, което се идва от директно от дистрибуторите на MySQL. Тези, които го пишете, си направили Connector, който служи като Entity Framework Provider, съответно към базата данни, към MySQL база данни. Има някакъв defr.connect в MySQL. Има за SQLite, ако използваме. За Postgre има два, съответно тук вече вие трябва да си ги ресърчнете, да си изберете кой. Първият е платен. Аха. Добре. Би трябвало, той е open source, така ли? Ясно. Би трябвало да се справя добре. Тествал ли си го? Работи ли? Имаше един път, ползвах стара версия, се окажа, че са го намерили. И са го оправили. И са го оправили. Развиват. Супер. Ами ето последната версия от оня ден, да цвека, от 20 март 2014. Тоест явно редовно се апдейтва. Работи се по него, това е хубаво. Има за Oracle и вижте за колко много бази данни има, така че за която и да решите да използвате, използвайки Entity Framework като код, ще можете да съответно да си настроите, да си смените провайдера и да си използвате написания вече код върху Entity Framework за друга база данни. Така. Друго, което Entity Framework прави, това е да може от визуален модел или от някакъв модел или база данни да създава класове. Тоест, имаме нещо междинно, Entity Framework и неговите XML файлове, които той си води, в които си води релацията. И какво можем да направим от тук? Можем да направим C# класове от тях. Можем визуален модел, т.е. някаква диаграма в Visual Studio-то. Съответно, от нея да направим Entity Framework обектите, там XML файловете,
или от него, от Entity Framework, да направим диаграмата. Също така от C-Sharp код можем да направим такива XML-базирани Entity Framework мапинги и естествено базата данни, която Microsoft SQL или вече зависи от провайдера. Entity Framework може да създава таблици в нея от метаданните, които има за тях, или от базата данни да създава метаданни. Тези междинни метаданни вече може да служат за създаване на C-Sharp класове и така нататък. Entity Framework си пази някакво междинно състояние XML файлове с метаданните за таблиците, т.е. коя таблица към какво се съпоставя и вече оттам нататък може да си генерираме диаграми и C-Sharp класове и бази данни от това нещо. Така, има много добро поведение, казах ви, оптимизира се, сега наскоро преди няколко дена излезе версия 6.1 на Entity Framework, много е стабилно, ние го използваме в повечето наши проекти за ORM и до сега не сме срещали някакви сериозни, бъгове не сме срещали. Не, че го предпочитаме, просто имаме с конкретно моя екип има ноу-хау върху Entity Framework от предишните си работи и затова го използваме. Иначе в телерички ORM има неща, които в Entity Framework ги няма. Например, мога да му кажа изтрий всички записи, where, примерно, custom ID рано нещо. Бач, да. Това нещо го има там и работи. А в Entity Framework го няма и не са го вкарали още и се и натят да го вкарат. Макар, че това е много такъв полезен фичър. Не. Нямат някакво обяснение. Казват, че е в roadmap-а им. Имат го като план, но на този етап нали, няма да го имплементират. Предполагам, че версия 7 ще е един от фичерите, но версия 7 е далече и не мога да обеща пък от тях ним съвсем. И това е една от нещата, които липсват. Иначе, до сега работи достатъчно стабилно, достатъчно бързо и поведението му по подразбиране, това, което очакваме то да направи, той го прави. Тоест, няма някакви изненади в нормалния случай. Open source е от 2 години. Това е една от другата причина да предпочитем него. Open Access също е open source, обаче open source от вида ние го пишем, ето ви source. А Entity Framework е open source от вида ето ви source, ако искате може да правите pull request и да помагате с разработката на продукта. И ако някой открие бъг, би могъл да контрибютне, да помогне. Всяка една промяна, която се прави, тук се отразява. Ето, работи се редовно. Така, и може да се, има си документация, митингите им си документират тук и така нататък. Ето тук какво има в Entity Framework 6.1. Може да видите някакви нови неща, които са вкарали. Entity Framework 6 използваме ние основно. Още не сме мигрирали към 6.1. Той вкара доста нови неща също в платформата, в технологията, в Entity Framework. Ние ще разгледаме по-голямата част от тези неща в процеса на разглеждане на Entity Framework. Изкараха Entity Framework, всъщност началото той беше част от .NET Framework. Т.е. когато си инсталирате .NET Framework, вие си инсталирате Entity Framework библиотеките. Беше набутано в system.data.entityframework такива библиотеки, което беше част от Entity Framework. Преди около 2 години решиха, че това ще е отделен продукт. И го изкараха като Entity Framework. Отвориха му сорса. И вече когато дойде нова версия на Entity Framework, тя не зависи от .NET Release Cycle. Нали? Когато Entity Framework беше част от .NET, ако има промяна, ти трябва да чакаш да излезе .NET 4.0, примерно, или 3.5, или някаква нова версия, за да получи нова версия на Entity Framework. Сега Entity Framework като отделен продукт правят регулярно апдейти, които не зависят, са разкачени от .NET апдейтите. Например, .NET 4.5.1 излезе преди половин година, повече даже, а от тогава насам са излезнали няколко версии на Entity Framework. Entity Framework 6.0.1, 6.0.2 и сега 6.1 излезе наскоро.
Така че, изкарвайки като отделен продукт, могат да си правят апдейти, когато преценят, че е необходимо. Също така, Entity Framework се инсталира през NuGet пакет, пакет менеджера. Съответно, когато има нова версия, вие може да си го апдейтнете в продукта безпроблемно и да си го използвате. Така, как горе-долу работи един... Тоест, как минава работата с Entity Framework? Първото нещо, което правим, когато разработваме нашия продукт като девелопери, е да дефинираме модела, с който ще работим. Като модел може да се дефинира по три начина. Предварително съществуваща база данни, която имаме, от нея да създадем Entity Framework, т.е. C-Sharp класове, да имаме Visual Designer да наредим някакви такива таблици или класове и от тях да генерираме база данни и код. Или третия вариант, който после ще разглеждаме, последен ще разглеждаме него и ние най-често него използваме, Code First подхода. Пишем код, пишем класове и от тях се генерира се модел и съответно база данни. Това е първото нещо, което правим, когато искаме да работим с Entity Framework. Когато вече имаме този модел и имаме тези създадени класове, това, което правим, е да пишем SQL заявки. Например, ето тук е даден един пример. На една такава заявка. Имаме всички тулсове, които, примерно, името им е равно toolname, айтемите не са null и има някакви айтеми вътре и select menu, тук правим някаква такава проекция на данните. Тоест, пишем си тези неща, които учихме миналия път. Link и extension методите. И на базата на това нещо, тук, вече се генерира нещо подобно на това. Тук. Тоест, пишейки заявката по този начин, в един момент ние искаме тези данни да се дръпнат от базата данни. Тогава в такъв момент вече Entity Framework Runtime генерира съответно SQL заявката, която ще ни върне тези данни и отговаря на тези критерии, които сме написали. Праща я към базата данни съответно. И от базата данни получаваме някакви резултати. Тези резултати от базата данни Entity Framework ги трансформира, т.е. преобразува ги от резултат в базата данни към .NET обекти, т.е. инстанция на класовете, които имаме. Съответно, ние можем да променяме тези данни, примерно ето тук какво правим. Взимаме някакъв пост по ID, взимаме поста от базата данни с ID, примерно това ID, и проверяваме, ако е null, примерно хвърляме някакъв exception, след това му сменяме името на някакво ново име и след това викаме save changes. По този начин можем да модифицираме данни. И това нещо става само на 4 реда. Първия ред. Отваряме, т.е. правим си database контекст, с който работим. След това взимаме някакви данни, в случая db.post.firstOrDefault, казваме, искаме и това. Този елемент, който отговаря на този критерий, да има такова ID. След това променяме нещо върху този обект, който сме получили. Тук онзи Entity Tracker, за който говорихме, влиза в сила. Т.е. Entity Framework хваща този обект и вече го следи. Внимава за промените в него. И когато променим точка name, ето тук, и му сложим new name, и след това кажем db.saveChanges, това е вече ни четвъртия основен ред от работата, вече на този пост с това ID сме сменили името на това име и викаме SaveChanges, което изпраща ето такава заявка към базата данни. Ето я заявката как изглежда. Update dbo.post set name е равно на клонба 0, това е първия параметър. Така, where ID равно на клонба 1. Клонба 1 е първия параметър. И тук това ни е заявката. Виждате, тя е като, подава се като символен низ, извиква се execute SQL и съответно тази заявка с тези параметри се изпълнява и с която се променят данните в SQL сервера. Това цялото нещо тук, преобразуването до тази заявка, се грижи за него Entity Framework-а. Това конвертиране от обекти от базата данни към
обекти в C-Sharp, също си се грижи то. От нас иска само и това нещо да напишем като код. Нали? Да създадем контекст, да дръпнем данните, да ги променим и да извикаме Save Changes. Това е силата на ORM-ите и конкретно на Entity Framework. Така, един Entity Framework контекст, всъщност, когато правим някакъв модел на данни с Entity Framework, имаме основно два компонента в Entity Framework. Тези два компонента важат и за Code First подхода, и за Database First подхода, и са много важни. Първия подход, т.е. първия компонент и първите важни неща, това са така наречените Entity класове. Всяка таблица, съответно, отива в един C-Sharp клас. Това нещо е едната част, която генерира Entity Framework за нас. Класовете, които съпоставят данните от базата с класове в C-Sharp. Втората много важна част, втория важен компонент, това е така наречения DB Context клас. DB Context класа е основния клас, от който ние тръгваме да работим с Entity Framework. Това е ето този клас, тук, контекст, който инстанцираме, за да може през него да правим заявките. Това е класа, който в себе си съдържа списъка с всички таблици, с които работим. Има списък от, т.е. има пропъртита като DB сетове, ние ще видим след малко в код. И този DB Context клас държи информация евентуално за как да се свържи с базата, предоставя ни възможност през него да достъпваме данните. Той имплементира автоматично този Identity Tracker, за който говорихме, т.е. Change Tracker, за който говорихме, релацията между отделните компоненти, отделните класове, и ни предоставя, нали, такъв програмен интерфейс за изтриване, добавяне, промяна и взимане на данните от базата данни. Така че през него правим основните си операции. Той в себе си пази нещо като масиви списъци от такива Entity класове, DB сетове, и през него правим основните операции. Така. Да използвам какво е, трябва. Това ли? Да. Ами от него започваме си цялата работа с Entity Framework. Това ли е връзката с точно така, нашите класове? Точно така, да. През него ги правим. Той се създава в някакъв метод, после в следващия пак се създава. Точно така, да. Той има някакъв пулинг има за него. Точно така, абсолютно. Имаш connection pooling, т.е. имаш няколко вече отворени конекции, колкото си го настроиш, може да са 10, по-малко, 100, и вече в момента, в който ти потрябва, много бързо ти прави нова конекция. Като другото, което се прави, реюзват се стари обекти. Т.е. когато вече съм, т.е. стари конекции, не стари обекти, когато вече съм отворил конекция и DB Context класа вече е извън скопа, нали, минава един garbage collector и той прави dispose. Dispose на този DB Context, какво прави? Конекцията е премества в пулинга, т.е. като свободна. Казва, аз приключих, обаче не затваря конекцията. И я хвърля там в списъка с отворени конекции, след това някой друг си я взима. Което спестява много време, защото отварянето на конекция е бавно. Нали? Да се конектнеш, пък да кажеш, аз съм ей, той е юзър, пай, това ми е паролата, пък ще работя с тази таблица. Цялото това разбиране между сървъра и това е бавно. И в началото ти отваряш няколко такива конекции. И когато DB контекста приключи с някоя, той хвърля конекцията свободна и следващия взима я преизползва. Тоест, тя се изчиства до нивото, до което си се аутентикира вече. Така че да, от тази гледна точка действително се използва такъв connection pooling. Така, когато използваме database first подхода, Visual Studio генерира този DB контекст клас, генерира тези entity класове и ние ги използваме на готово. Обаче за целта трябва да имаме създадена вече база данни. Когато използваме Code First подхода, тогава ние си пишем Entity класовете, моделите, пишем си един DB контекст, простичък, в който просто му казваме ATS-ти класовете, като DB сетове, използвай ги тях. Тук съответно класовете си ги пишем като код. И вече на базата на това нещо, което сме написали, ние казваме на Entity Framework, докато работи нашата програма, ай сами направи база данни от тия класове и то ни създава съответно базата, релациите и така нататък през съответния провайдер в съответната база данни. Така,
Другите неща, които са част от Entity Framework, това са основните. Това са нещата, с които работим. От тук нататък вече неща като асоциации или релации. Това са всички онези връзки между две таблици. Примерно, когато една таблица има релация към друга таблица, това нещо, нали, когато се прави като код, този клас има property, което е със стойност от тип на друг клас. Нали, това нещо се прави по този начин. Тези асоциации, този relationship management се прави автоматично от Entity Framework-а. Тук вече тия неща не ги пишем ние, не се генерират. Те са си част от Entity Framework-а. От нас иска само, когато правим code first, да правим тези релации между двата класа, за да може после да се пренесат като релации между двете таблици. Така. Друго нещо, което е част от Entity Framework, това е така наречения concurrency control. Това е когато паралелно работят няколко нишки или няколко клиента с базата данни през Entity Framework. Се използва такъв concurrency control, който по подразбиране е optimistic concurrency, т.е. не се локват таблици, всичко се изпълнява по реда, по който идва. Обаче Entity Framework ни предоставя възможност от време на време, когато ни потрябва да сменим concurrency типа, да не е optimistic, примерно, а pessimistic, и да, когато четем от дадена таблица или работим с дадена таблица, временно той да я заключва. И другите заявки да сидят и да чакат. Нали? Това нещо може да се направи през Entity Framework много лесно. Тук вече е въпрос на преценка, нали, какво точно се случва с базите. Позволява ни да имаме така наречения transaction scope. Също можем да пускаме няколко заявки в транзакция. И така нататък. Всички тези неща, които бихме правили в нормалния случай с една база данни, Entity Framework ни ги предоставя и ни ги улеснява. Така. Когато работим в рамките на едно приложение с Entity Framework към бази данни, той се справя до известна степен с тези потенциални concurrency проблеми, прави concurrency detection и понякога успява да разреши конфликтите, т.е. да накара някоя заявка да изчака, докато минат другите на SQL сервера. Ето как изглежда, т.е. една от другите важни елементи в Entity Framework, това е така наречен runtime metadata. Метаданните за таблиците. Ние споменахме, че имаме база данни. От тая база данни се генерират database structure схема, вътре се генерират мапингите и съответно model схемата. Ето тези трите неща в комбинация, това са метаданните, с които Entity Framework работи. Това е междинното състояние на между базата данни и C-Sharp кода. Това нещо е, това са обикновено едни XML файлове, в които Entity Framework знае как изглеждат таблиците в базата данни, знае как изглеждат класовете в C-Sharp и знае по какъв начин класовете и таблиците се съпоставят. Също така знае по какъв начин таблиците в базата данни съответно една с друга си комуникират. Тези неща си ги поддържа Entity Framework и ние почти никога не се налага да пипаме в тях. Тоест, те си автоматично си работят. И на базата на това тук вече може да се генерират диаграми, могат да се генерират бази данни, могат да се генерират и C-Sharp класове. Така, и сега вече да преминем към по-практическата част, да си направим някакъв... Тоест, малко да упражним създаването на Entity Framework модели от съществуваща база данни. Така, аз за пример, че ще използвам ето тук, ще използвам тая база данни с company, за която показахме преди малко, понеже вече ни е позната. Адреси, департаменти, служители, проекти и градове ще работи основно с нея. Така, какво правим, когато искаме да Entity Framework да ни генерира код и класове от съществуваща база данни. Първо си правиме някакъв проект, аз ще работя с конзолно приложение. Примерно Entity Framework Demo ще го кръстя. Така, конкретно типа проект няма никакво значение. В един голям проект, обаче,
как се правят нещата. В един голям проект се изнася един DLL, в който слагаме Entity Framework нещата. Тук са нашите данни. И този DLL не слагаме нищо друго в него. Оттам нататък вече другите екзета, другите DLL и така нататък го реферират, го използват и по някакъв начин работят с него. И данните са изолирани само тук, само в този, в този DLL файл. Когато използваме Code First, например, тогава можем, даже в нашите проекти, ние разделяме моделите в един клас. Това са съответно само как изглеждат таблиците, само класовете. А в друг слагаме, примерно, DB Context класа, както и едни така наречени репозиторита. Това вече е един патърн за работа с данни, може и него да прегледаме. В този втори DLL файл. И когато искаме да работим с данните, примерно в някакъв друг, реферираме модела, реферираме и данните, а пък данните реферират модела. И тук описваме само чисти C-Sharp класове. Не ги намесваме по никакъв начин с останалата част от нашата програма. Само класовете. Това, което ни би генерирало ентитито за database. Точно така, без DB Context класа. DB Context класа имплементира? Имплементира DB Context от Entity Framework библиотеката. Сега ще ги разгледаме класовете, кое откъде наследява. Това ни позволява да работим абстрактно с данните, т.е. да си направим, да кажем, едно MVC web приложение, което да ползва тия данни, да си направим един WCF сервис, който да ползва тия данни, да кажем, да си направим един WPF приложение, което да се конектва към базата данни по този начин през тези, модели и през тези данни. И по този начин работим абстрактно с тях. Алтернативата, това, което сега ще ползваме, е в нашето прямо конзолно приложение, да си сложим нещата за работа с данни в рамките на него. Нали? При което те ще станат използваеми само от конзолното приложение. Е, така ще направим. Но това е с цел, за да демонстрираме как работи. Иначе бихме ги изкарали в отделен проект. Така. Правиме си нормално просто конзолно приложение и тук вече казахме, че Entity Framework е добре интегриран с Visual Studio. Тъй като е така, тук имаме в демо десен бутон Add New Item, си правим в нашия Solution Explorer и тук от всичките неща, които имаме, избираме ADO.NET Entity Data Model. Можем да го намерим е тук в Data, ето това, ADO.NET Entity Data Model. Примерно, кръщаваме го по някакъв начин Company Data Model или Company Model. Така. И даваме Add. От тук нататък се появява един Entity Data Model Wizard, през който можем да си създаваме, да си генерираме някакъв модел от базата данни. Не, за Code First направо почваш да създаваш класове. Да. А после? После стартираш си приложението, настроиваш му connection стринга, първият път като го стартираш, тези неща, които си написал, отиват в базата и се създава базата. Да, там трябва да си напишеш DB Context и connection стринга си настроиш. Ами, това, което направихме е десен бутон Add New Item. И избираме ето тук от ADO.NET Entity Data Model, ето тук някъде, ако не го намирате, има го в Data, ето тук първото. И кръщаваме по някакъв начин този IDMX файл, примерно кръщавам го Company Model. Така и ни се появява този wizard. В този wizard избираме Generate from Database, даваме Next. И тук вече трябва да изберем някаква конекция към база данни. Ако предварително сме правили някакви конекции, можем да ги видим тук. Ако не сме, натискаме New Connection. Ето тук. И създаваме нова конекция към базата данни. Съответно, трябва да напишем първо адреса до сървъра. Тук имаме няколко варианта. Ако имаме инсталиран SQL сървър,
успешно, тогава слагаме просто точка, т.е. localhost. Точка или localhost, или името на вашата машина, примерно в моя случай Николай-лаптоп, или няма значение, най-лесният вариант е точка. Ако сме инсталирали SQL Server Express, адреса до сървъра е точка наклонена SQL Express. Нали? Той си създава просто такава инстанция и адреса до сървъра е точка наклонена SQL Express. Ако нямаме нито едното, нито другото, но имаме Visual Studio инсталирано, би трябвало да имаме така наречения LocalDB. Всички локални юзери? Не, всички, на които машини вървам. Да, всички машини. Тук? Да. Какво е избрано? Има ли избрано нещо? Data source, имам три опции. Едното е SQL Server, който знам, че... Ей, това трябва да избереш. Няма значение. LocalDB-то също е SQL Server. Да. То е локална инстанция на SQL Server. Така че тук си го избираш него. Аз ще напиша точка, защото имам SQL Server инсталиран. Ако имате LocalDB, т.е. ако нямате SQL Server инсталиран, а Visual Studio-то ви е сложил LocalDB, значи тук сервер name-ови е... скоба LocalDB, затваряме скобата, наклонена. Един вариант е да е Projects. Ако не стане с това, пробайте с v11.0, примерно. Не знам как ви се казва... как ще ви се казва при вас локалната база данни, едно от двете. Точка наклонена SQL Express. Да. Така и тук използвате, натискате, т.е. оставяте Use Windows Authentication. Когато сте готови и сте избрали базата, трябва да можете LocalDB наклонена, едното е v11.0. Можете с Test Connection да пробвате дали е ОК. Ако не е ОК, ще ви се забави. Ето случая, при мен аз написах някакъв грешен LocalDB. Ще ми се забави, ще трябва да го изчакам и така нататък. При тебе стана с 11.0, нали? При него, например, стана с наклонена Projects. Ей, така стана при него. Защото така му беше инстанцията. При тебе и при повечето ситуации трябва да е това нещо. Ако имате инсталиран SQL Server, в моя случай точка ще сложа. При мен работи и точката, и LocalDB-то, защото имам и от Visual Studio-то, и от SQL Server. Така, цъкате Test Connection и би трябвало тук да ви каже Connection Succeeded. Моля? Да, при тебе казваш всеки път, защото при него пък бяха омазани data source-овете. Той беше инсталирал някакви Delphi провайдери към бази данни различни и те са мазали по machine.config файла. Всеки си е писал някакви неща и там трябваше да оправим ни работи, но в крайна сметка се оправихме. Аз си нямам тая база там с кампания. Ето ти си кода, с който да си я инсталираш. На Storage. Ето тук. Ето тук ти. Тук ли да отвориш? Да. Можеш, да. По същия начин, ето, пишеш за сервер name, пишеш LocalDB наклонена версия 11.0 и даваш connect. И вече тук можеш да си разгледаш базите данни, които имаш в това. D2? Тук е сега, как го правя? Ами, взимаш скрипта, копираш го, отиваш в... ето тук, Management Studio имаш ли? Имам, че трябва да тръгне. Да. Подкарваш си Management Studio-то. Да. Можеш е тук в... има едно Server Explorer, може да се конектнеш и да екзекютнеш скрипти. Ще се оправиш, той е доста интуитивен. Така, след като вече сме се конектнали, даже ако искате, ще направим вместо почивка, ще оставим 10-15 минути, в които да си подкарате тая база, да се конектнете и да направите това, което сега ще направя аз. Тоест, вече като се конектваме, като избираме сървъра
Избираме Use Windows Authentication и тук от списъка с бази данни, вече би трябвало да ни излезе списък с бази данни, избираме онази база данни, която искаме, в случая Company. Така, и натискаме ОК. Така, ето тук ни се появяват някакви неща, не е нужно да ги променяме. Цъкаме Next. Избираме Entity Framework 6.0. Той си е избран by default. След това избираме Next. И от тук избираме кои таблици искаме да се вкарат като да се мапнат в код. В случай аз искам всички, без тази с Diagrams. Тази с Diagrams е служебна таблица, в която се пазят диаграмите, които рисувахме там, които правихме с таблиците. Тя не ни трябва реално. Да, най-вероятно нямате. Ако не сте цъкали Add New Diagram, най-вероятно липсва. Така че... така. Другото нещо, което можем да добавяме, са евентуално, ако има някакви вюта, някакви сторнати процедури, ако имаме и така нататък, можем да ги мапнем също на нас, на този етап, тези неща не ни трябват. Добавяме addresses, departments, employees, employees project, projects и towns. Избираме. Тук има няколко опции, които можем да изберем или да изключим. Например, polarize on singularize generated object names. Това е, виждате тук таблицата се казва Towns. Ако изберем тази опция, ще я кръсти Town. Класа ще се казва Town, нали? Защото имаме един Town. Employees ще се казва Employee. Departments, Department, Addresses, Address. И така нататък. Project ще се казва, класа ще се казва Project съответно. И тази междинна таблица Employees Project ще изчезне. Тя ще влезе като релация между тези двете много към много. Това, което е необходимо. Ако е множествено число, го прави в единствено. Ако единствено, го оставя в единствено. И DB сетовете в DB контекста ги прави в множествено. Там, където казваш, примерно, db.towns, тук вече, нали, работим с towns, с едно таблицата towns. Ако тук се казва town, тук се казва Towns, ако също се казва Towns. Тоест и в двата случая, както и да се казват, маркирайки тая опция, той ги прави по правилния начин. Ако няма маркираш, ще ги кръсти по както е в базата. Да, ще стане мазало. Не ти го препоръчвам. Та избираме таблиците и цъкаме Finish. И ако не сме оплескали... Третата опция не беше негативна. Ами тя не ти трябва. По принцип най-важно да избереш първата. Защото не бях чекнал нищо. Да, ето тук ви излизат едни warning-и. Тия warning-и са защото, за да се генерират тия класове, се изпълнява един код. Моля? Да, T4, точно така. Той е код, той ви казва, че изпълнява код, за да генерира друг код и може да untrusted. Всъщност, той си е trusted, трябва да му кажете два пъти ОК. Така, тук бъдете търпеливи на машини, които няма SSD и са с бавни процесори и малко RAM. Тия неща са бавни. Така. Това, което ни показва... Това, което ни показва Entity Framework-а, е това, което е генерирало като класове от базата данни. Съответно таблицата Town, адрес, съответно Property-тата, съответно Employee. Имаме Navigation Property-та. Navigation Property-та всъщност са foreign key-овете, реално от едната база данни, т.е. от база данни, която гледахме преди малко, в случая обаче са property-та, адрес, който сочи към EOTIP адрес класа, който имаме тук. Тази диаграма ни се показва, може да затворим. Съответно, тук са ни добавени необходимите референции, с които да работим. Тук ни е добавено съответно всичките тези файлове. Аз ви предлагам следващите 15 минутки да си починем и това нещо, което го направихме току-що, да го направите на всяка една от вашите машини, всеки да си го направи, за да може от тук нататък да започнем от едно място. Да разгледаме какво има в тези класове контекст, примерно, какво има във всеки от моделите, как са генерирани, как са конвертирани и съответно да си направим първите заявки към базата данни през Entity Framework. Но за да стане това нещо, трябва всеки от вас да успее да си качи тази база данни, която показахме ето тук. Също така да от нея да се генерират тези модели, които, т.е. това нещо, което направихме с Entity Framework.
помагайте си едни на други, аз също ще минавам да ви помагам. И крайният ефект е това да го имаме преди да продължим нататък с работата. Добре, тогава продължаваме нататък с разглеждане на това какво всъщност току-що ни генерира Entity Framework като неща, като код, като класове. Първо, освен тази диаграмка, която е много красива и Visual Studio-то ни я показа, ето тук имаме в проекта един Company Model EDMX. Ако цъкнем два пъти върху него, ще му видим съответно отново диаграмата, ако сме се затворили. Това, което можем да видим, е, че това нещо се разпъва и в него имаме няколко неща, които са генерирани. Основно, важните работи, на които ще обърнем внимание, са companyModel.context.cs, това е DB Context класа, за който споменахме, едната важна част. И другото нещо, на което ще обърнем внимание, това са моделите, т.е. entity класовете, които са генерирани от таблиците. Спомняте си, имахме таблица Address, Company, т.е. Department, Employee, Project и Town. Така, тези неща са генерирани от нашата база данни. Първо, как изглежда контекст класа? Ето, това нещо е нашия контекст клас. Той наследява от класа DB Context. Има някакъв конструктор. Има някакъв on model creating. Има някакъв... това е важното всъщност, което има. Списък от DB сетове. Това са реално връзката ни към таблиците. Таблицата addresses, departments, employees, projects и towns. Това нещо. През него ще можем, през тези property-та тук, виртуални, ще можем да изпълняваме някакви по-нататъчни заявки. Това е нашия Company Entities клас. Това е класа, който ще инстанцираме, ще създаваме и през него ще правим съответните заявки. Друго, което можем да видим, например класа Address. Класа Address, какво имаме в него? Аз ще се върна тук на базата данни от едната страна и на Visual Studio-то от другата. И да видим в този клас Address, всъщност ние имаме онези полета или неща, които имаме в таблицата Addresses. Имаме Address ID, което е Integer, ето го, Address ID, Integer. Address Text, което в случая е String, нали, в C-Sharp е String. В базата данни е NVARCHAR от 100. Тук работим с C-Sharpския еквивалент. И Town ID, което е int, който е nullable обаче. И това нещо е станало на nullable int. Това нещо и това нещо са абсолютно еквивалентни. Тоест, дали ще е написано така или така, няма значение. И двете означават nullable int в C-Sharp. Така. И това са трите полета, които идват от таблицата addresses, автоматично генерирани в класа тук addresses. Address. Partial. Partial означава, че може декларацията му да бъде в повече от един файл. Това означава partial. Идеята е, че мога да го разширя този клас. Мога да си направя нов файл, да го кръстя address, partial пак, и ще разширя този клас. Защото когато ми се промени базата данни, ми се промени модела и дойда тук и кажа примерно update model from database, да ми дръпне последната версия, нали, да апдейтне, всички промени, които съм правил тук, изчезват. Затова ако аз искам по някакъв начин да разширя този клас, аз трябва да го изнеса в друг файл и другия файл няма да си пипа. Реално. Сега ще дам пример. Ако искам да направя toString метод, който да се използва, правя си един клас, примерно address, правя го public partial, override-вам му метода toString и по този начин класа address получава метод toString, без да се налага, нали, да разчитам, че този файл никога няма да се променя. Само че тук трябваше да е double d. Така. И това е общо взето идеята за това е даден клас да е partial. Специално при Entity Framework. Абсолютно да. Този клас получава метод toString в друг файл просто, да. Така.
И тук имаме две други неща. Значи, ако се върнем на диаграмата, ето тук, освен тези три полета, адрес таблицата, ето я, тя има две релации. Едната релация беше към града. Всеки адрес има един град. И тук имаме едно property от тип town, от тип такъв, който е, през който мога да дръпна информация за града на този адрес. Мога да кажа address.town, точка нещо, точка name, пример. И така мога да дърпам информация за града. Съответно, ако си спомняте, и имахме, че всеки служител си има адрес. Нали така? Имахме адрес ID. Съответно, тук имам в адрес списък с всички от тези служители, които имат този адрес. Това мога да го взема от този iCollection тук. И през тези две navigation property-та се наричат town и employees. Аз имам лесен достъп до нещата, до които адреса си има релация. Имам достъп до градовете, с точка town, до града по-точно с точка town, и до служителите с точка employees. Ще бъде списък с съответните служители. Така. Съответно, другите класове, ето го town. Town си има town ID, съответно и name, int и string. И има виртуален iCollection от адреси. Всички адреси, които имат линк към този town. Мога да ги взема през това property addresses. Тоест адресът трябва да има нещо, което да работи. Тоест отдавна трябва да има нещо, като му дадеш ID да ти върне самия обект. Не, това нещо става автоматично. Ти имаш някакъв town и му казваш точка addresses. И той бърка в базата и ти дава списък от всички адреси, които са в този град. Това му е идеята. Ще го демонстрираме и сега. Така. И другите класове, как са направени. Ето, имаме department, съответно, който си има всичките тези manager ID, department и name. Имаме employee, който си има всичките съответно полета. Имаме employee ID, first name, last name, middle name, job title, дрън-дрън, всичките тези неща от базата са взети. Имаме navigation property-тата към адреса, към списъка с... към департамента, към който е този служител, към списъка от всички департаменти, към които той е менеджер. Списъка с всички... към менеджера му по-скоро ето това, а това е списъка с всички служители, които са му менеджери. Малко тъпо ги е именувало. Но ето тук това е property към менеджер. Нали, ако има менеджер, ако не е null, това е списък към всички служители, на които той е менеджер, и списъка с всички проекти, които имат връзка към този служител. Ами ние искаме да ги преименуваме, къде трябва, в отдела ли трябва да са? Ако искаш да ги преименуваш, при model first подхода трябва да го бъркнеш в XML-а, единият ти вариант. Другият ти вариант е да го промениш в базата някакси. Ние затова предпочитаме Code First, защото там може да се го именуваш по какъв си искаш начин. Той вижда, че е релация и прави релацията. Тук, например, ако може да забележим, че имахме една таблица много към много. Employees към Projects. И в случая такава междинна таблица нямаме. В момента имаме връзка от employees, списък от проекти, и в проектите имаме списък към employee-то. Тоест, тази връзка много към много е направена с такива списъци. Проектите за даден служител и служителите на даден проект. Тази междинна таблица. Така. Тук, в папката, където е този проект Entity Framework Demo, можем да видим файловете, които е създал Entity Framework от базата. Ето го адрес, този, който ние си го написахме. Context класа, ето този TT клас, който генерира C-Sharp кода. Имаме модела. Дизайнера по-скоро, ето тук тези файлове са празни. EDMX, ето този файл.
Всъщност този XML, за който споменахме, както в Hibernate и Fan Hibernate, тези неща, които се пишат на ръка, тук се генерират автоматично. Това нещо, този XML файл има за цел да прави връзката между класовете ни и базата данни. Ето тук, това, което ти попита за преименуването на тези неща, може да става от тук. Реално, можеш да кажеш, не искам да ми се казва Department ID, искам примерно да се казва по друг начин, може да го смениш тук. Ето може да видите релациите, много към много, 0 към 1 и така нататък. Всички неща са описани в този IDMX файл. Това е междинното състояние, за което говорихме. Тук имаме някакъв диаграм, който пък описва кое къде е разположено на диаграмата. Това не е толкова важно. Ето на тази диаграма, че нещо се намира еди къде си. Нали? Това запазва като информация в този файл диаграм. Така, друго какво имаме тук? Това, което е генерирал модела, ето този TT файл. Това е C-sharp код, който генерира друг C-sharp код. Малко Inception. Имаме ето Department, Employee, Project Town. Това вече са нашите модели, нашите класове, които преди малко разглеждахме. Ето го Town, Town ID и Name. Това са файловете, които е генерирал Entity Framework. Така. И сега вече, как използваме това нещо, което току-що сме си направили. Ще затворя всички файлове, които имам отворени, и ще отворя Program.cs. Още нещо пропуснахме. Ето в този файл app.config, в който миналия път споменахме, че тук в него се запазват някакви такива конфигурационни неща към нашия application. Тук се запазва и connection string. Connection string е онзи символен низ, който казва или помага на Entity Framework да се конектне към базата данни. Да знае къде точно да се свърже. Тук имаме описание на метаданните, къде се намират, company model, така нататък. Имаме и connection string, който казва конектни се към еди кой си сервер. В вашия случай може би е localDB. В моя случай е точка, т.е. към локалния сервер. Initial Catalog Company, как се казва базата данни, Integrated Security True, това означава, че съм се свързал чрез Windows Authentication съм се вързал и други настройки тук има, които указват по какъв начин да се конектне към базата. Съответно този app.config файл, той се разпространява заедно с моя изпълним файл. Ето тук в Entity Framework демото, сега ще го билдна. Билдна ли се? Да. Към моя изпълним файл имам и този config файл. Тези два файла, когато ги предавате на клиента, трябва да ги предадете и двата. Когато стартирам това exe и то трябва да се конектне към базата, то ще бръкне в този config файл и ще потърси ето този connection string, за да може да се свърже чрез него към базата данни. Така. И съответно, защо е изнесен този connection string в config файла, а не е набутан в exe-то като константа? Ами защото когато е в config файла, аз мога да го сменям. Тоест, може при мен connection string да е точка, мога да го дам примерно на някой от вас и той да си го смени на localDB, наклонена v11.0 и това нещо да продължава да работи. Просто да се конектне към неговия сървър, който е с друг адрес. Така и това може да става и при клиента евентуално. Така. Така. И сега ще се върна на main метода и ще се опитам да направя някаква промяна на данни в моята база данни. Например, какво може да променим? Ще вземем служител номер 1 и ще го накараме да се казва Пешо. Първото му име да е Пешо. Как го правя? Ами, първо си правя инстанция от тип Company Entities.
след като съм си генерирал това нещо тук, аз вече имам този клас и мога да го използвам. Аз ще кажа var db е равно на new company entities, празен конструктор. Като тук имам няколко опции. Мога в конструктора, т.е. Ето тук. Всъщност в дефолтния конструктор тук на Company Entities е казано, че името на Connection String се казва Company Entities. И в момента, в който искам, примерно, да сменя Connection String, се конектвам към друго място, намирам това Company Entities config файла и му сменям Connection String. Така, тук, като код, правя си инстанция на Company Entities в променлива DB. Оттам нататък, вече през DB точка, аз имам достъп до няколко неща, които ми предоставя Entity Framework. Точка Addresses, Change Tracker, това е нещо, което, през което мога евентуално да бъркам в Change Tracker и да му променям някакви неща. Точка Configuration, точка Database. Нас ни интересуват по-скоро ето тези неща. Точка Addresses, точка Departments, точка Employees, точка Projects, точка Towns. Това са съответно един вид таблиците, с които имаме в базата данни. И аз сега мога да дръпна First Employee последния начин. Казвам db.employees точка first or default. Тия неща спомняте ли си ги от миналия път? Това са тия extension методи. Примерно имахме where, имахме order by. Тия неща, дето ги рънвахме върху колекции, в момента може да ги рънваме върху базата данни. Та, employees.first or default. Това нещо ще ми позволи да дръпна първия служител, който отговаря на даден критерий. Как задавахме критериите? Ами с анонимни методи. Хикс отива в хикс.employeeid равно на 1. И това какво ще направи? Ще бръкне в базата данни, в таблицата employees, ще вземе първия запис, ако намери такъв. Ако не намери такъв, ще ми върне null. Дефолтната стойност. First or default означава това. Или ми връщаш запис, който е от тип employee, или ми връщаш null, ако не намериш, ако никой не отговаря на този критерий. The first or default, първия служител, който служителя отива в ID-то му да е равно на 1. Първия служител с такова ID. И тук ще получа този служител. След това, какво мога да направя? Мога да кажа first employee.name или first name равно на, примерно, пешо. Така. И Entity Tracker ще види тази промяна. И в момента, в който преценя, че съм готов с промените, мога да ги пратя към сървъра с db.saveChanges. Ето така. И този код, като го изпълня, не ми гръмна, което е хубав знак. И на вас не би трябвало да ви гръмне. И ето тук, ако рефрешна сега списъка с служители в базата данни, мога да забележа, че пешо, а т.е. че първият служител вече се казва пешо. Това стана благодарение на този код. Така, до тук ясна ли е цялата концепция? Как се показваш това с базата на структурата? Кое? Базата, къде да е? Как изглежда? Да. В Management Studio-то можеш да видиш. Или другия вариант е, тук мога да се конектна, виж Server Explorer, Data Connections, Add Connection, пише си... Кушен диаграмата ли използваш? Данните, да. Данните, ето показвам ти. Значи, конектваш се към сервера, избираш си базата, която искаш, появява ти се тук като Data Connection, когато успее да се конектне, естествено. И тук можеш да видиш таблиците, ето примерно employees, даваш десен бутон и show table date. И ето тук можеш да видиш пешо. Това е ако нямате Management Studio, може да използвате Visual Studio-то за някаква примитивна такава, примитивно Management Studio. Тоест примитивно, работи си нормално, просто по-сложните опции ги няма.
Така. Това е начина да, ако имаме вече някаква база, начина да създадем модел от нея и през този модел да се вържем. Съответно и да да дръпнем някакви данни, да ги променим и да ги запазим. Прави се през този Entity клас, основните операции. Вече от тук нататък имаме Extension метод и Link. А мога да напиша и Link заявка. В смисъл това е алтернативата на Extension методите. Мога да кажа така. Ами аз пиша такива винаги. Винаги пиша Extension методи. И колегите от моя екип също ползват такива, защото така сме се разбрали, но в другите екипи вече по разбиране. Хубаво е всички да пишат еднакви, за да всеки да ги разбира и да им свикне. Защото ако на едно място виждаш такъв... Това ли? Да, да. И на мен ми харесва. Не знам, защо са го вкарали, но това си е някакси естествено. Имаш си такова, имаш си IntelliSense, т.е. можеш да си кажеш where, можеш да си кажеш на нататък. Всичко, което може да направи с другия синтаксис е... Да. Плюс някои неща, които другия синтаксис не може да прави. Примерно другия синтаксис не може да прави take, skip, тия... С другия синтаксис не мога да направиш. Трябва да го сложиш в скоби и точка take да му кажеш и вече да го направиш пак на такова. Така че, другия синтаксис е просто за, да я знам, Microsoft си решили, че е хубаво да и него да го има. Другия синтаксис, това което прави той е да конвертира заявките към такива изисквания. Тоест, според мен това е първоисточника, защото другото просто се компилира до това. Ами може би първо е станал известен той. Но ако видиш компилиран код, там при него нямаш такива странни неща, там имаш изисквания на такива методи, един след друг. Тук ще гръмне с no reference exception. Примерно, е така, такова ID нямаме. No reference exception. Нали? Това е exception, когато работим с null. Съответно, ти тук естествено можеш да си разшириш това и да кажеш, ако first employee е равно на 0, т.е. върнал ми е дефолтната стойност, не е намерил това, което ми трябва, мога да изкарам на конзолата, примерно, employee not found. Примерно. Така, else, вече да го променя и да му пусна save changes. Ей така. И в този случай просто ще ми каже employee not found. Някакви въпроси, ако имате до тук. В случая, ако сте подкарали това нещо, този DMX, не би трябвало да имате никакви проблеми с конекциите тук. Т.е. нещата трябва просто да си тръгнат. Там лези лоб, това по принцип се сетва е тук в контекста. Configuration.lazyloadingenabled. Ако искаш за всички инстанции, ако не, ако искаш само за локалната инстанция, правиш така. db.configuration.lazyloadingenabled. По дефолт е включено, да. Тук ако искаш да го промениш. В случая lazy loading е полезен, защо? Защото сега като дръпна този first employee, ще дръпна само информацията за employee, за служителя. И чак когато ми потрябват неговите navigation property-та, например неговия адрес и града, в който името на града, мога по този начин с lazy loading да се направи заявка, която да дръпне името на града по това нещо. Тоест, мога да кажа на employee, адреса, града, името му. Прави се заявка, дърпа се името от базата и тук ще ми се получи. Иначе, ако lazy loading-а не е enabled, той адрес ще бъде дръпнат предварително, без да ми трябва. Да, да. В случая, освен че ще променя името на Пешо на Пешо, ще видя, че той е от град Монро. Примерно. Тоест, те оптимизации така, вътре се директно на
На инстанцията, да. Като ти вече можеш да си направиш някакво фекчери, което да ти да ти хвърля такива обекти с предварително зададени опции, за да може навсякъде да ползваш едни и същи опции. Добре, други въпроси? Никой се това мисля, да ми после на типни конфигурейшн оставим. Тук можеш да му го сложиш за тази инстанция. Ако искаш за всички инстанции, можеш тук в конструктора. Защото той е наследял от DB Context. Това Configuration идва от DB Context. Ти мога кажеш this.configuration и така нататък. Да, тук можеш per instance да го решаваш. Добре, други въпроси? Окей, продължаваме нататък тогава. Да разгледаме нещата, които можем да правим с Entity Framework. Ние част от тях, даже повечето ги видяхме. Но все пак да ги прегледаме и като слайдове. Как можем да четем данни от Entity Framework? Видяхме DB Context класа, който Visual Studio ни е генерирал. В него имаме разни методи, чрез които да достъпваме Entity-тата. Всички тези... ето примерно. Примерно addresses, всяко от тези неща си има метод add, метод remove, примерно тези методи ни помагат да трием евентуално да променяме, да добавяме нови обекти към съществуващите, след малко ще ги демонстрираме. Този DB Context клас ни позволяват всичките крут операции, read, modify, delete, insert. Позволява ни да да правим такива неща, да правим заявки. Примерно да вземем първия служител. Позволява ми да правя някакви по-сложни неща през Navigation Property-тата. Примерно да взема първия служител, чийто адрес, т.е. чийто град, име на град, е равно примерно на, да си харесаме някой град. Примерно Redmond. И това нещо ни позволява да вземем първия служител от този град или да вземем списъка от всички служители, swear, всички служители от град, който се казва Redmond. Това, което е интересно тук е ето тези navigation property-та, през които го правим. hix.address.town.name и на всичкото отгоре имаме... ще направи join, да. Ще направи join на таблиците. И това, което е хубавото е, че имаме такива IntelliSense, т.е. подсказвани докато пишем заявката. На адреса, града, името. Равно на Redmond. И това нещо ще ни... Да. И получаваме списък от employees. И можем да го форичнем. Всеки employee в списъка с employees можем да изкараме на конзолата, примерно first name и last name, да кажем. Тоест, ще изкараме first name и last name на всички служители, които са от град Redmond. Ето ги. И това стана на колко? Ако го съкратим, може и на 3 реда да го напишем. В нашия случай стана на малко повече. Така, това нещо ни го предоставя именно Entity Framework-а. Позволява ни по такъв начин с такива линк заявки да изпълняваме SQL заявки. Той ще си ги преведе, ще си ги направи и ще ни върне накрая данните, които ни трябват. Данните, които ни връща, в случая ни връща списък с employee. Той реално ги взима от базата данни, но на нас ни ги връща като списък от employee и ни позволява тук да правим да използваме тези обекти, списък от обекти, и да взимем отделни техни данни. Например, освен first name и last name, аз мога да взема и, например, по колко проекта работят. Примерно мога да кажа employee.projects.count.
И мога да видя всеки един от тези служители, които са в град Редмонд, по колко проекта работят. Този работи по 4, по 0, по 4. Тук явно като са генерирали базата, са правили някакви такива неща, но това са съответно проектите, по които работят. Мога да видя, примерно, адреса им. Да кажем... Искаме да залитнем към Projects, как трябва да... В какъв смисъл да залитнем към Projects? Намерим служителите, които работят в даден проект. Тоест трябва отгоре да отидем на Project вместо на Projects. Не, казваш, искам всички служители, които, where, примерно, проектите им съдържат... Campaigns? Да. Проектите, т.е. тези, които работят по проекти, които отговарят на критерия, името на проекта да е примерно кой проект искаш. Добре, ето, примерно тези, които работят по този проект. Казваш, искам за всеки служител в проектите му да има поне един запис, чието име на проекта е еди кво си. И по този начин взимаме служителите, които работят по определен проект. Ето ги, това са те. Като може да видим какво е генерирало? Като SQL, след малко като стигнем до Entity Framework Performance, ще покажем един тул, през който гледаме заявките. И реално по него се ориентираме. Да го подменим, примерно. В смисъл? Такава заявка, да видим SQL, че ни харесва и ние да го подменим с някакъв. Ами можеш да рънеш чиста SQL, примерно database.sql query, да си рънеш примерно. Да си го точно си го натаманиш. Но тогава няма да ми върнем директно. Няма да. А може да си промениш линк, евентуално. Линк заявката да си направиш, да си играеш с нея. Можеш, мисля, че да видиш и заявката как изглежда. Да, само че от експрешена да ти покаже... Може да си изгенерираш заявката като стринг и да си я видиш. Имаше го някъде по слайдовете, ще видим как точно ставаше. Ние гледаме основно през... профайлър, всички заявки, които минават и оттам ги виждаме пълни вид. Така... Често ли ви се случва да попадат на тези колегите? Повечето ни заявки са доста огромни, но работят доста бързо. Или ако са написани коректно. Ето тук, например, ние след малко ще го видим, но имаме един проблем. Ето тук, като кажа, дай ми броя проекти, по които работи този потребител, ще N плюс 1 ще получи. Тоест, ще направя една заявка за служителите и след това за всеки служител ще питам сървъра колко проекта прави и за всеки служител ще направя по още една заявка. Което ще е перформанс проблем. Нали? Тук работи и почти не се забелязва, но... Да. Но в голяма база данни това е сериозен проблем и най-вероятно ще се забележи. Като... ние ще видим след малко едно нещо, което се нарича проекция. И правяки проекция, аз мога да взема само тези данни, които ми трябват в рамките на една заявка само. Тоест мога да взема броя служители, проекти, по които работи даден служител, директно от първата заявка. Но това след малко стигнем до него. DB Context класа, видяхте, отговаря за всичките тези неща. Има db.configuration, през което може да настройваме auto detect changes, lazy loading, proxy-тата. Можем да настройваме database, да рънваме заявки през него, да правим най-различни неща в базата данни. Така save changes, който викахме, когато правим промени, също тези неща са част от DB контекст. Как се използва? Видяхте. Просто създаваме инстанция на класа, в нашия случай Company Entities. Ако нашия модел се казва Company Model, тогава нашия DB Context се казва Company Entities. В нашия случай
правим инстанции от там нататък, вече можем да достъпваме всяко едно от примерно departments, всяка една от таблиците и всеки един от настройките на тази база данни, която може да правим. Може да настройваме connection-а и най-различни други такива неща. В общи случаи това нещо не ни трябва. Или тези конекции, connection timeout-ове и неща се настройват от app-config-а. Това е правилният начин. Сървъра, с който работим, името на базата данни, с какво се логваме, тия неща е хубаво да седят в config файла, а не да ги слагаме тук, като код. Така. Как четем от базата данни? Ами, както ви показах, това е варианта с SQL заявка. Customers, през context.customers, where клаузата и select после, като ние тия неща ги правим директно с тия extension методи тук. DB, employees, where и условието. Така, откъде идва това context.customers? Ами от този DB context клас. Там имахме едно property, което се казваше в нашия случай employees. Employees. И тук, в този контекст, всичките тези неща са си такива DB сетове. Пропъртите, виртуални, и Entity Framework поема грижата за тях. Така. Ето, същото това нещо, само че написано с fluentapito, с extension методите. Ето имаме context.customer, select, целти в cfon. Тук правим даже и така наречената проекция. Тоест, взимаме само телефонните номера, само колоната с телефонните номера на нашите клиенти. Where CLT в CCT равно равно на Лондон. Нали? И тук вече условието на данните, които да вземем. Искаме града да е Лондон. И накрая викаме един toList. Когато викаме toList, се прави така наречената материализация на данните. Тоест, да. До този момент .customers, .select, .where не се говори по никакъв начин с базата данни. Тоест не се дърпат данни от базата данни до момента, в който не ни притряват тия данни. До момента, в който не приключим заявката или не я материализираме. Кога се материализира една заявка? Ами когато извикаме toList или когато я сложим в някакъв for each цикъл, тоест когато реално вече тия данни ни потряват и почнем да ги използваме. For each цикъл ще му потребят тия данни, той ще ги извика енумератора, той ще ги касне към, примерно, toList и ще ги енумерира всичките, ще ги мине един по един. До този момент тези данни не ни трябват. Съответно те не се дърпат. Тук просто се трупа информация за една заявка, един expression се трупа. Така и toList материализира данните или изпълнява заявката. Така. И това се нарича проекция. Ето това всъщност, което селектира тези неща. Как мога да направя проекция тук? В случая, вместо да дърпам всичките служители, тук ще дръпна и техните ще дръпнем и техния job title, middle name, manager и hire date, въобще информация, която не ни трябва. На нас ни трябва само first name, last name и броя проекти, по които са работили. И сега, ако направя такава проекция на данните, първо, че ще си спестя трафика на големи данни от мен до базата данни, и второ, че ще си спестя този проблем с N плюс 1, с това, че всеки път, когато ми притрябва броя проекти, аз ще се обръщам обратно към базата данни. Мога това нещо да го дръпна с първата заявка още. И какво правя? Точка where, точка select и казвам така: обекта employee или Higgs отива в, и тук спомняте ли си тия анонимни типове, за които говорихме? В случая казвам така: искам нов анонимен тип, който има first name, което е равно на Higgs.firstname, примерно last name, което е равно на Higgs.lastname,
и count или projects, което е равно hix.projects.count. И... Кое? Селекта ли? Ами, селекта може да си го сложим където си искаме. Ако го сложим преди лайера, трябва нещата, с които лайера работи, да сме му подготвили тук. Още в селекта. Нали, както когато правим една заявка. А ако го сложим след лайера, е така, можем вече след като лайера се е направил, да си направим проекцията на данните и да не дърпаме всичките. В случая е така. Това нещо, какво ще направи? Ще бръкне в таблицата с employees, ще направи, примерно, ще намери всички хора, които са работили по даден проект, в случая Classic West, и ще избере само три колони, ще направи проекти. Ще вземе само first name, last name и броя проекти, с които е работено. Съответно, този лист от employees, той ще бъде лист от анонимен тип. Нали, вече няма да е лист от employees, а ще бъде лист от анонимен тип и в един обект от тип employee аз ще имам само first name, last name и project. Нищо повече. Другите неща няма да ги има, понеже аз съм направил анонимен тип само с такива само с такива свойства. Така, и вече тук employees.first name, last name и тук мога да кажа employee.project, което е integer и съдържа броя проекти, по които дадения служител работи. И тук вече базата ще дърпна само това, което ми трябва и няма да правя допълнителни заявки, за да дърпам броя проекти. Броя проекти ще бъде дърпнат още тук в заявката. И ето, резултатът е същия, естествено. Това е което ни е генерирало тази заявка като резултат. Списък от анонимни типове, които имат тези три пропъртита. Така. Нататък. Ето как можем да видим дадена заявка. Ами, дадена заявка можем да видим, като я присвоим на дадена променлива, както в случая тази заявка. Всъщност, това нещо, employees, типа данни на employees е iQable от анонимен тип. Какво означава това? Това означава, че тук имаме всъщност натрупана заявка. Имаме iQable. iQable е expression, израз, междинен израз, който в един момент, в момента, в който ни притрябват данните, ще бъде преведен до SQL заявка, SQL заявка. Съответно, този iQable employees мога да го изпечатам на конзолата. Явно, като му кажа toString. И ето всъщност това е заявката, SQL заявката, която ще бъде изпълнена на сървъра. Ето имаме select employee ID, first name, last name, имаме втори select вътре, имаме inner join на проектите, взимането на... Моля? toString върху iQable, да. И ето това нещо всъщност по този начин можем да разберем каква точно заявка ще отиде до базата данни. Ако това нещо го копирам сега и го пусна в Management Studio-то, само да видим, не сме изпуснали нещо в синтаксиса, и го пусна в контекста на Company, ето резултатът, който получавам. Това нещо, тази таблица, после ще бъде обърната обратно в анонимен тип, в който ще имам first name, last name и броя проекти, което в случая се казва C1, но Entity Framework това нещо ще ми го присвои на броя проекти на съответния тип. Това ли да езика пак един селект на всеки резултат? Не. Ето тук е информацията, която имам. Това нещо е SQL заявка. Ти за да вземеш броя проекти, няма как да SQL да не бръкне в другата таблица, нали така. Но той има възможност да си оптимизира заявката, ако иска. Той си решава. Ако SQL сървъра може да прецени, че това нещо може да се оптимизира, той ще го оптимизира.
Това си е негово задължение. Важното е, че ние получаваме тази информация тук директно в тази колона, без да бъркаме допълнително за нея. Тъй по такъв начин, даже ви препоръчвам, можете да си дебъгвате заявките и да гледате това, което сме написали като C-Sharp код, който изглежда красиво, как всъщност обаче изглежда в SQL и какво точно се изпълнява. Тоест някой пише красиви C-Sharp конструкции, пък някой друг зад него му ги превежда в такива, пише грозен SQL. Да. Right when се съпият и щарят какво вижу, обаче нищо не видях, къде че е. Вместо на конзолата... Ето тук в Output имаш едно... трябва да си го намериш къде. Мисля, че... Само секунда. debug.rightline. То е в System Diagnostics. Слагам breakpoint тук, F5. И мога да видя тук в Output прозореца. Ето го. Output прозореца ти трябва. И ето в него е изписано това нещо. Това ако не искате да е на конзолата или ако имате някакво приложение, което не е конзолно, тогава няма как да виждате какво се пише на конзолата и може да пишете на debug.rightline и това ще го виждате във Visual Studio-то съответно. Така. Добре. Така, по този начин, нали, toString викаме върху iCurable обекта, по този начин можем да видим как точно или каква заявка точно ще ни изпише, ще ни изпълни SQL сервера, когато изпълним нашия C-Sharp код. Така, и това вече може да бъде принтирано на конзолата, на дебъга, на някакъв друг стрим райтер, може да бъде писано в файл, в лог файл и така нататък. Така, демо за дърпане на данни от линк. Ами ние направихме доста всъщност неща, демонстрирахме част от тях. Продължаваме нататък. Създаване, промяна и изтриване на данни с Entity Framework. Първо създаване на нови данни. Как създаваме нови данни? Правим си обект. Само да се върнем на Visual Studio. Правим си обект. Това ще го изкарам. Всъщност ще го махна от тук и ще го сложа в един друг метод. После мога да ви го става като демо. Read data. Така. Сега, как добавяме данни? Създаваме си обект от съответния клас, който искаме. Например, аз сега ще добавя нов град. Var town е равно на new town. Създавам си нов град и в този град мога да му кажа примерно името на този град е да кажем София или айде Бургас. Така, след което казвам db.towns.addTown и накрая db.saveChanges. Какво имаме тук? Отново задължително създаване на entities инстанция. Създаваме си обект от тип това, което искаме да вкараме. Присвояваме му съответните пропъртите, които искаме да има. Вкарваме го в db.towns.add, подаваме го този обект и накрая викаме save changes. Трябва ли го в началото или може по-съвърно? Това ли? Да. Ами не, можеш да го направиш и тук. Да. Ето, така също е валидно. Можеш, т.е. можеш това там да идва от някъде. Някакъв factory да го създава и ти да го взимаш на готово и просто да го буташ в, примерно, в базата. Съответния клас има полета, които са индисплойни на база. Not null полета. Да, ще ни каже ли... Да, задължително, ако му оставиш null, ще ти каже, че такава стойност не може да присвои. Той ще каже на базата, служи стойност null на името. И вече базата ще му гръмне с exception и той ще го върне на тебе. Тоест, смисъл то при самата компилация, т.е. класове си не знаят... При компилация няма да ти гръмне, не. Няма да кажа... Не, но по време на работа, ето сега, ще ти кажа следното.
е той exception. Освен това са тези primary queries, които цялото ни време, както си въпроси. Той, си ги, той сам си ги оправя. Да, ясно, но сега просто ми тях доста примерно. Имаме, да. Имаме, да, да, да. Town, точка, имаш Town ID. Можеш, когато дърпаш данните, да работи с тях и когато апдейтваш данни, можеш да му сетнеш твой си ID, ако искаш. Стига да е свободно. Можеш, да. Можеш да го променеш. Ти можеш и да го променеш, не само да го... Ето, примерно... стига, разбира се, да няма нещо, което да зависи от него. Например... Ето тук при проектите. Мога да си направя нов запис на някакъв проект, който има ID 150. Или поне мога да го променя после. С заявка. Може, при всички положения може да се променя. Просто тук, за да не се застреляш в крака, менеджмент студиото не ти дава да го правиш. Но по принцип можеш да сетнеш собствено ID на даден елемент. Да, това не е проблем с аутоинкремента. Аутоинкремента става най-голямото ID плюс едно. Да. Да. Той знае. Той си пази, да, ти можеш да видиш на самата таблица ето тук. Другия вариант е да види кое е най-голямо с тях. За оптимизация си го пази, според мен. Защото... Сетниш 150 ID, което в който кремите на 150 и се опитат да го повеш, и кремиш. В смисъл, ако изкриеш най-голямото ID, няма да ти се повтори. Ако го изпревариш, то става това, което, с което го изпреваряш плюс едно. Ако ти сетниш се най-някакъв поле там 150, това ще ти промени променя на малко кремен. Да. В това 151, 151. Да. Иначе той наистина не може да продължи от 144. Ако продължи от там... Не, аз това разбор, обично погледно от има, в принцип, има правило, да е, ако е аутоинкремент, ти не се туши не припочай. Това, практиката точно това показва. Никога не ти се налага да променяш ID. Освен... обаче в някои ситуации можеш да го сетваш. Примерно, като инсъртваш данни, ти трябва да сетнеш ID-то, защото ако не сетнеш ID-то, другите релации няма да работят. Разбираш? Примерно... Това ми е ясно. Просто е седнено. Ти или правилото е седнето, или имаш... Или оставаш аутоинкремента, ти седне ID-то, нали? Да. Или ти си генерираш ID-то. Нали ти си отговорна за него. Но ако ти си оставя аутоинкремента, ти не може да купаш по-седнето. Защото аутоинкремента, поне доколкото аз съм ваш, който подкрепеш така, нали? Той се генерира от един секвенс, който е просто един каунтър, един брояч. Mm-hmm. Ти като помниш някъде ID, той каунтър не знае, че ти си поминал ID. Той се сочи каунтъра 144 и се сложи някой, който е 150. Нямаш ли тригер или базата данни, като вкараш... Тригер имаш. Базата данни, като вкараш нов запис, това не е ли една от първите задачи? Да апдейтне това ID. В смисъл, това е за да запази... Значи ако автоматично се генерира тригър, това е фичър на MySQL. По принцип тук би могъл, стига, нали, да нямаш някакви релации. Сега ще направим нова таблица, за да пробваме. Правя ID, което е от тип int, не нулево, primary key, и го правя auto-increment. Ето тук. Аутоинкремент с единица. Така, и приема някакъв name. За да има и още някакви данни. Така. И го запазвам като names. Така, тъкмо сега ще видим и как можем да апдейтнем, ако правим промени по базата данни, как може да ги отразим обратно в кода. Ето сега съм добавил нова таблица. Таблица, която се казва names. Ето я тук. И сега искам да добавя обратно в кода. Отивам на този модел, отварям го, давам десен бутон Update Model from Database. Той забелязва, че има прямо нова таблица. Вкарвам, избирам я, давам Finish. Там той си прави каквото си прави, неговите си магии. И вече имам и за names трябва да имам модел. Така, сейвам това нещо, давам OK.
Окей. Да махнеш таблица ли? Да, ти можеш тук да махнеш даже. Стига в кода ти да не се среща, защото ако среща в кода, вече получаваш compilation error. Така. И ето вече имаме този клас name с ID и name 1. Не знам защо така го е кръстило, за да не се казва като класа. Така, сейвали сме всички промени. И какво правим? Правя name. Казвам му name. Примерно ID да ми е равно на 2, нали? Дефолтно ще е 1. И точка name му да е равно на, примерно, Ники. След това казвам var db равно на new company entities db.names.add name и след това db.saveChanges. Пускам го. Изпълнява се. Отивам в базата. Селектирам ги. Окей. Значи ID-то си остава това, което би трябвало да си бъде. Въпреки че аз изрично му казах 2. Може да пробваме обратния модел обаче. Може да дръпнем някакъв елемент от базата. Чието ID е равно на 1. Така. Да му кажа name.id, да му променя нещо, например на 4. И след това да му извикам save changes. Може да пробваме това дали ще проработи. Окей. Okay. Cannot be modified, защото е част от кия на обект. Значи, не може да бъде променено. Добре. Така, ако искаме да вкараме запис, всъщност ни това вече го показахме. Създаваме си обекта, в случай ние си създадохме name. Слагаме точка names.add върху контекста или върху базата данни. И накрая извикваме save changes, за да се пратят тези ако имаме? Ами, зависи ако колоната е уникална. Да, пак ще гръмне. Значи, ето както тук се случи с това нещо, всяко нещо, което на него не му харесва, той ни го връща като exception. Имаме ли нещо тук на Ator Update има, да. Можеш да викнеш names.add, само че това е в entity, при code first, db. Add or update можеш да го направиш в code first подхода, там ще ти го покажа, тук няма как. При Code First ти се налага, когато имаш seed метод, който първоначално ти инициализира данните и ти вкарва някакви записи. И тогава ти е необходимо. Тя Tor Update можеш да си постигнеш и сам. Като първо провериш дали елемента го има, съответно по критериите, които искаш, и след това ако го няма да го вкараш. Мислята ми беше дали ще трансфера до Insert Tor Update директно. Insert Tor Update. Това е SQL. Сигурен ли си, че има в... Те е по стандарта. Транзакция не знам колко е по стандарта. Solutions for това. Явно е няма. Да. Предполагам, че някакви stored procedure пишат. Ето ги тук. If exist, update. Else, insert. Така. Това беше начина, по който можем да вкараме някакъв запис в базата данни. Когато имаме проблеми, получаваме exception. Това е, може да го очакваме от Entity Framework. Съответно, тук можем с try catch на save changes да прихващаме тези exception и евентуално да правим някакви промени. Така, ето ви пример с order. Ако трябва да направим нов order,
създаваме нови ордър. Тук един малко по-странен синтаксис всъщност. Ето това, вместо по този начин да го напиша, да създам нов name и да кажа name.name равна Ники, мога да използвам следния синтаксис. Мога след типа да отворя една такава скоба и да я затворя съответно и тук да изредя свойствата, които искам да присвоя. Прямо name 1 равно Ники. Нали? Като това нещо, естествено, може да го разпъна и на повече от един ред. Ако имам повече от едно неща, които искам да присвоя, примерно ID или някакви други неща. И по този начин мога да направя обект от тип name и това да са стойностите на пропартитата, вместо да пиша name.name, пък отдолу да пиша name.id и така нататък да ги изреждам. Това ми спестява малко писане. Тук е използвано този подход. Имаме order, new order и тук са изредени пропартитата на order. Order date равно на date time now, ship name равно на Titanic, ship date равно на там някаква година през 1912, ship city и така нататък. Когато сме готови с създаването на обекта, когато имаме вече някаква инстанция, context orders add, подаваме обекта, context save changes и това е достатъчно. Така, каскадни вкарвания на данни. Това е когато всъщност една да кажем я да видим нашия модел как беше. Когато имаме някаква релация, някаква връзка, например имаме адреси и градове, мога да направя следното. Това се нарича каскадно добавяне. Мога да направя следното. Мога да си направя един town, да му сетна някакво име, примерно Бургас, и на този таун, на адресите му да му кажа add и да му добавя нови адреси. Съответно, примерно адрес текст равно на, кажете някакъв квартал тук в Бургас. Зорница. И можем да направим втори такъв инсърт с меден Айтос. Сега ще иска да го кажа. Така, добавяме тези два. Тоест през тауна, който сме направили, през неговите адреси, т.е. списъка от адреси, можем да добавим нови адреси. По този начин. Даже това също е излишно. Да добавим нови обекти. Така. След което много важно в DB2 трябва да добавим този таун. И добавяйки този таун рекурсивно нататък, ще се добавят тези адреси към този таун. Тоест в базата данни каскадно ще се добави града Бургас, съответно в таблицата с градове. След това ще се добавят два адреса, тези, които ги написахме, Зорница и Меден рудник, които ще сочат към Бургас. И това нещо ще стане с една заявка. По този начин. Ето така, ако го пусна, тези неща, т.е. Entity Framework знае за тези промени и минава рекурсивно, проверява на таун, адресите му има ли нови обекти, ако има, рекурсивно добавя и тях, ако в адреса имаме employee-та, рекурсивно добавя и тях и така до безкрайност, т.е. докато имаме нови неща, те ще бъдат добавени само с един add метод. Само е така, всъщност. Даже започети му. Създаваме тауна, адресите му и накрая просто правим един контекст, добавяме адреса в списъка с адреси, save changes и рекурсивно всичко влиза. Entity Framework много добре знае кой обект е част от базата и кой обект е нов. За него това са нови обекти, не са дръпнати от базата. И може да видим резултата от това нещо. Списъка с градове. Ето го Бургас, който е най-отдолу. И списъка с адреси. ID-то на Бургас е 33. В списъка с адреси най-отдолу имаме Зорница и Меден рудник, които сочат към таун, 33, нали, съответно,
на този град. Това нещо току-що се добавя рекурсивно. Това нещо се нарича каскадно добавяне. Тук пример е с държавата. Държавата Испания. Сетва и се популацията и списъка и с градове се добавя нов град. Съответно с име Барселона и име Мадрид. Добавя се в списъка с държави Испания и рекурсивно вече нейните градове ще се добавят в базата данни при Save Changes. Не е нужно да добавяме, както е в случая, всеки един от адресите един по един. Тоест, да казвам dbaddresses.add и така нататък и да добавям. Или пък на тези адреси да им присвоявам, че town ID-то им е равно на този town. Тоест, това ще стане автоматично. Тук, при добавянето на този town, той се получи дадено ID, в нашия случай получи ID 33, след което автоматично тези адреси, на тях town ID-то им беше присвоено на 33. Нали? И това стана без ние да добавяме града, пък да го бутаме в базата, пък да му чакаме ID-то, пък после да сетваме ID-то и отново да ги вкарваме. Тоест по този улеснен начин можем да правим каскадни вкарвания на данните. Искате ли да направим почивка? Айде да направим почивка, 10 минутки, да осмислим материала и после довършваме с Entity Framework. Така, как правим промяна на съществуващи данни? Правим си инстанция на контекста, както до сега правихме. Избираме елемента, който искаме да променяме. По някакъв начин, било то чрез First of Default или по някакъв начин взимаме един елемент от базата, обект, задължително взет от базата, който вече през неговите пропартита му сменяме съответните стойности. Например на ордера му сменяме order data да е dateTime.now, т.е. в момента да е order data на то ордер, който сме взели, след което задължително викаме save changes. Всички промени, които сме правили, накрая с save changes ги викаме. Като за save changes... Да? Понеже виждам, че ордер е написано с типово, не с var. Трябва ли с типово? Няма значение. Вар ни спестява писането на този тип. Тоест, писането на вар тук. Е, смисъл, няма някаква специална причина. Не, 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 не. Просто такъв е слайдът, такова е демото. Така, за Save Changes нещо важно. Когато правим няколко промени върху данните, които имаме, например, добавили сме нещо или няколко неща, променили сме нещо, в момента, в който извикаме Save Changes, всичките промени ще се изпълнят на куп. Тоест, не е нужно след всяка промяна да викаме Save Changes, макар че е препоръчително. Но можем да си направим няколко промени и накрая с един Save Changes да ги пратим всичките на куп на сървъра. Entity Tracker автоматично, DB Context автоматично следи за промени и знае накрая, когато му кажем Save Changes, кои неща са променени. Така, това първата заявка естествено ще е SQL Select, за да вземем данните. Променяме и като изпълним Save Changes, ще се изпълни и SQL Update, което ще промени Order Data на този Order. Така, изтриване на данни през Entity Framework. Как става? Става с метода Remove. За целта, избрали сме някакъв елемент, който искаме да изтрием. Например, този Order. Решаваме, че вече не ни трябва. Тогава извикваме там db.orders.remove, например. Подаваме обекта, който искаме да изтрием. Както при добавянето тук метода беше add, в момента е remove за изтриване. И накрая отново save changes. Като тук Entity Framework ще познае кой обект трябва да бъде изтрит. По какво ще познае? По primary key му. Т.е. по order.orderid. Това нещо ще разбере, че този ордер трябва да бъде изтрит. И като извикаме Save Changes, вече това изтриване ще бъде изпратено към базата данни с SQL Delete команда. Така, демонстрации. Например, искаме ето тази таблица Names, която си бяхме направили. Искаме да изтрием един запис Ники. Какво правим тогава? Казваме var names е равно на първо си правим database инстанция на company entities. Казваме db.names примерно first or default, което е Ники. Така.
така. И на този обект, примерно, мога да му мога да му променя името. Първото нещо, казвам, примерно, Жоро. Така, и db.saveChanges. Той следи този обект от момента, в който го взема, до края, до SaveChanges, му следи промените. И в момента тези 4 реда ще променят първия ники запис на Жоро. Ето го. И сега мога да изтрия ники. Например, намирам първия запис ники. Казвам db.names.remove и подавам name. Обекта, който съм дръпнал от базата. И това нещо ще изтрие ето този запис ники. И вече имам само Жоро. Така, важно нещо, което трябва да съобразяваме, когато трием записи, е, че когато някой в релационните бази данни особено, когато някой запис, от него зависят други записи, той не може да бъде изтрит. В случая, ако аз искам да изтрия града Бургас, примерно town, towns.hix отива в hix.name, Бургас, и се опитам да изтрия от списъка с градовете града и дам Save Changes, ще ми каже, че на този запис има два обекта, които зависят. Всъщност това са двата адреса, които добавихме към Бургас. И ми казва Delete Statement Conflicted with Reference Constraint. Тези constraints, за които говорихме сутринта и вчера всъщност. Това са тези този foreign key, адрес към towns. Нали? Имам някакъв town ID в addresses, който сочи към този town и не може да бъде изтрит. Един или няколко. Има ли начин да питаме дали запис може да бъде изтрит? Не. Няма как. Но можеш, ако ще триеш нещо, да си изтриеш рекурсивно, ръчно записите, които са в него. Както, нали, ако трябва да изпълняваш SQL заявки, пак трябва по същия начин да си ги изтриеш. В случай, ако искам да изтрия Бургас, мога да кажа следното. Да, искам всички адреси от Бургас, примерно db.addresses.where, всички адреси, които отговарят на критерия, техния town.name да е равен на Бургас. За всеки адрес в този списък с адреси да кажа db.addresses.remove и да го подам. Така, след което да кажа изтри и града, нали, селектирам и града, изтри и града, и вече тази заявка би трябвало да мине успешно. Ето я. Сега би трябвало Бургас и градовете и адресите на Бургас да се изтрити. Ето тук ги няма тях. Съответно и в градовете Бургас го няма. Така. Това е за изтриване, взимане на данни, промяна и какво друго стана? Четирите операции. Някакви въпроси имате ли до тук? Така, как можем да разширяваме entity класовете? Как можем да добавяме методи toString, equals и така нататък? Всъщност ние видяхме, че когато генерираме някакъв модел от базата данни, получаваме, използвайки database first или model first подхода, т.е. през диаграмата да си правим модел или през базата данни да си правим модел, получаваме CSS файлове за всеки един от таблиците в базата данни. Тези класове бяха partial и ние дори си разширихме един клас адрес, като му добавихме метод toString. Това е идеята тези методи да са partial, за да може външно да си ги разширяваме. Защо? Защото когато, както преди малко, имахме променен модел, имахме нова таблица и дадохме тук Update Model from Database, това нещо презаписа всеки един от тези файлове на ново. И ако ние тук бяхме направили някакви промени, те щяха да изчезнат. И затова ние сме ги изнесли в отделен файл, втори файл, който не се пипа, когато се апдейтва модела.
Съответно и той също е partial. И по този начин разширявам класа с някакви нови методи, примерно. Когато имаме code first подхода, който ще учим, предполагам утре, при него това не е проблем, защото ние там си пишем класовете. Тоест при него ние си добавяме онези пропъртите, онези методи, абсолютно всичко това, което ни е необходимо на нашите класове, и след това на базата на тях, от тях се създават таблиците, така че там това нещо не се среща като проблем. Ето тук екстенднахме метод класа address, като оверайтнахме метода toString. И тук можем да сложим примерно return string.format и да му кажа върни ми примерно this. Да кажем address text. И това да е toString на метода на класа адрес. И ето тук вече, къде беше в програм CS файла, мога примерно да кажа дай ми всички адреси от София и ми ги изпиши на конзолата. Примерно console writeline адрес. Или тук ще се извика вече toString и така нататък. И това нещо ще ни изпише. Ето адресите, които са в София, в случая има само единствен адрес. Така, това е начинът да разширяваме entity класовете. Така, как можем да изпълняваме чисти SQL заявки, т.е. в много ситуации се налага да изтриваме някакви неща или да променяме някакви неща, да правим неща в базата с заявка. Можем да го направим много лесно, пишейки заявката в някакъв символен низ и след това извиквайки ctx.database.sqlquery, подаваме му типа, който очакваме да се върне от заявката, в нашия случай очакваме integer, и му подаваме заявката. След което вече тази заявка я караме да се извика queryResult.firstOrDefault. Значи върху контекста .database.sqlquery. Така. И сега можем малко да си поиграем с това какви неща всъщност можем да правим, изпълнявайки такива SQL заявки. Някой от вас попита преди малко какво става или можем ли да изпълним заявка и от нея да вземем някакъв списък с данни. Всъщност можем. Можем да направим следното. Мога да кажа така. db.database.sqlquery от, да кажем, towns, и да му кажа като заявка select звезда from towns. Т.е. town ми подавам тук. И това нещо ще ми върне, т.е. ще вземе данните от базата данни, ще вземе техните колони и ще се опита автоматично да конвертира това нещо към town, към обект от тип town. Към списък от town, към списък от townове. Така, и мога да кажа така var towns. Там много рядко ни се налага, затова ще var towns е равно db.database.sqlquery от town. И получавам списък от таунове. Списък от таунове, който аз мога да форична. И да кажа console writeline, примерно town.name. И получавам списъка с всички градове по този начин. Благодарение на факта, че Entity Framework е достатъчно хитро и мощно да конвертира резултата от тази заявка в този тип данни. И мога да кажа, искам сумата от ID-тата да ми се върнат като резултат. И казвам, очаквам резултат от тип int. И получавам списък от интове и ето сумата от ID-тата е 528. Примерно на градовете. И мога да си правя всякакви такива експерименти. По-интересното тук е, че мога да правя batch delete. Примерно delete
from towns, where, примерно, и тук някакъв критерий. Примерно, where name, like, и тук да му кажа всички градове, които почват с N, да бъдат изтрити. И ето такива, такива неща мога да правя с такива заявки. Варианта, който става това, db.database.sqlquery, типа, който очаквате да се върне, съответно, и самата заявка в символен низ. Брой стрити записи. Да. Същото и при апдейт, при инсърт, те връщат броя фекнати записа, колко записа са си пипнали. Така. И ето тук е показано, че тази заявка може да бъде и параметризирана. Нали? Естествено с... ето е самата заявка в една променлива, Native SQL Query. На SQL Query даваме съответно заявката. Даваме ето тук тези двата placeholder-а. И подаваме параметрите като масив от обекти. Те ще бъдат escape-нати, т.е. евентуално ако се притесняваме от SQL Injection, тези неща най-вероятно ще бъдат escape-нати автоматично тук. И ще бъдат вмъкнати вътре в заявката. Съответно, country и city. Така, и резултата, който получаваме тук. Съответно, очакваме да получим масив от стрингове, т.е. списък от стрингове, което е ето това, first name плюс интервал плюс last name. И всеки един такъв стринг, който сме получили, ще го форичнем и можем да го отпечатаме на конзолата, примерно. Ние видяхме някакво простичко демо, тук вече можем да правим и земи всички градове, които започват с буквата N по този начин. Сбъркали сме типа, който очакваме town. Така. И тук вече ни се връщат, примерно, някакви обекти, може да вземем името на града. Newport Hills и Невада, например. После след SQL Query може ли да пуснем малко линчета там? Не. Не може, защото това е от тип DB Role SQL Query. Тоест, това ти е заявката. Не можеш върху съществуваща SQL заявка да построиш expression. Става много трудно. Да. Да. Това нещо тук, тази заявка, обаче може да бъде написана с линк, само тя. Как? db towns.where hix отива в hix.name.starts with и примерно символа n. Това нещо. Също ще ни даде абсолютно същия набор от градове. Както ще ни даде и тази заявка. Ако искам да берем нещо, което не е седно анонимен клас, може ли? Ние трябва да декорираме някъде. Да. Не можеш да върнеш анонимен клас, защото той тук няма, не можеш да му го покажеш по име. Класа не съществува. Compile time не съществува. Така, тази явка и тази явка са абсолютно еквивалентни. Там не може да го пъхнем в динамик. Къде? Вместо там. Ми, може да пробваме. Няма name. Да. Като му даваш динамик, той връща object. Виждаш ли? Грешката каква беше? Object does not contain a definition for name. Тоест, трябва definition да направи. Да, трябва runtime да знаеш какво се случва. Можеш да пробваш, примерно, town. Ти reflection не мога да му направиш. Get type нямаш. Динамик обект нямаш get type. Не. Проблема е друг. Проблема е, че да, той тук се опитва да намери пропъртитата. Реално няма пропъртита, да.
Да. Благодарение на пропертитата може да разбере коя колона от резултата, къде да я набута в класа. Няма пропертити, не може нищо да направи. Връща някакъв обжект и вече тук в обжект се опитвам да бъркам в name. Няма такова. Да, да. Абсолютно правилно. Така, добре, ами това е изпълнението на чисти SQL заявки. И сега остана да разгледаме групиране и джойнване на таблици с линк през Entity Framework към базата данни. Така, джойнване на таблици в Entity Framework. Всъщност линк, ако си спомняте, Жорката ви е показал, джойнване. Как става с линк синтаксиса? From customer in customers, join supplier in suppliers, on, тук казвате критерия за join, това е доста подобно на заявката в SQL, customer.country equals supplier.country. Нали, това е критерия. И тук правите някаква проекция. Select и искате тази, тази и тази, customer name, supplier и country. Тук правим проекцията с анонимния тип. Имаме нов анонимен тип, който има тези три пропъртита. Customer name, supplier и country. Тук е ползата вече от анонимните типове, че правим т.е. не е нужно да имаме съществуващ тип, за да избираме данни от него и да мапваме към него, а тук си правим анонимен тип, който ни трябва за малко и си остава анонимен. Не запълваме с излишни класове. Така, това е джойнването. Джойнването с link синтаксиса, съответно ще стане джойнване и в базата данни. Как става това джойнване с Entity Framework Extension методите? Ами, customers.join казвате, искам да джойна ето това нещо. Казвате Northwind Entities.supplier. Вземи ми country, вземи ми т.е. от едната таблица едната колона е country, от другата таблица колоната е country. Това са двете условия. И от CES съответно ми вземи, тук малко синтаксис е гаден. Трябва да го обясним. Така. Това ще го преместим ето тук горе. Ето този код. Така, правим си DB. Примерно и казваме. Искам да джойна, да кажем, градовете. Да ги джойна с адресите. Така, от градовете ID-то е Town ID. Така, а от, да кажем, адресите, тук можем и хиксове да слагаме, игреци, това няма толкова голямо значение. Тук също искам втория ми критерий да е Town ID. И за всеки град и всеки Town адрес, точно така, всеки град и за всеки адрес, ми вземи нов анонимен обект и тук вече си избираме какво искаме. Примерно искам адрес равно на a.addresText и искам town равно на t.name. Така. И това нещо, тук е запитайка, това нещо мога да го присвоя на data и мога да кажа така, за всеки всеки запис в това data да изпиша на конзолата, примерно entry.town и entry.address. Виждате, в entry имам само адрес и town, нали? Тъй като анонимният тип има само тези две свойства. И това нещо изписва всеки адрес и преди него неговия град. Така. Аз ще ви го кача този код всъщност после в тази shared папката ви. И ще може докато правим упражнение да си го гледате, да си го копирате евентуално ако ви потреба. Това е джойнването.
групирането на таблица в Entity Framework или групирането по даден критерий с link синтаксиса става последния начин. From customer in customers, group customer by customer country. И това съответно ще групира всеки клиент по неговата държава. Така, с extension методи как изглежда това? Ами има метод group by. Тук е малко по-лесно. Казвате така db.customers.groupby и вътре казвате критерия, по който се групира. Нали? Всеки customer отива в customer.country и критерия за групиране е това country. Така, пример за групиране. Това ще го преместя в как правим групиране? Ами, правим си един DB. И казваме така, искам всички, да кажем, служители, групирани по, примерно, по какво? По Department ID. Така. И това нещо мога да го присвоя в grouped data или в просто data и да форичам записите. И тук вече какво имам във всеки един от тези записи, във всеки един item. Във всеки един item имам съответно department ID-то и employee. Съответния служител тук. И мога да кажа така. Само секунда, console.write-line на item, да видя какво точно представлява този item. Имам някакви групинг данни. От тях мога ли да взема, примерно, мога да ги форичам всеки един от тях. И да взема всеки един от служителите в тази група, тази групичка. И мога примерно да му изпиша job title. Така. А вече как мога да взема информация за групичката? Key. Ето това ми трябваше. Мога да изпиша следното. Console.write-line. Примерно key. И преди това някакъв console.write-line с равенство. Там да го отдели визуално от останалите. Ей така. item.key. Значи в item.key, в тази групичка, item.key ми е името или това, по което съм групирал, а всъщност по-добре да групирам по department.name. Така. И вече for each върху този item мога да получа всеки един от служителите в тази групичка. И в случая мога да видя, че в Human Resources съответно имам Human Resources Administrative Assistant, Recruiter и така нататък. Имам някакви Application специалисти, Marketing специалисти в Marketing екипа, Production Technician в Production екипа или Supervisor, Vice President в Production, имам Production Control, Quality Assurance, Research and Development и така нататък. Тези неща, вече това е името на групичката, това са хората, служителите и съответно техните, по-скоро техните job title-и в... Можем, да. Можем, искаш distinct по кое? По job title. Ами тук можеш да кажеш на item.distinct. Айде. Добре, секунда само да видим.
излъгахте, ще трябва по-сложна заявка. Тук ще трябва да ги групираш. След като ги групираш, да им кажеш distinct по това не съм сигурен обаче доколко ще сработи. Може да направиш дистинкта преди това. Може би му трябва хикс и игрек и по тях да определи кога два обекта са различни. Само че може би да ти излъжа дали е така точно. Добре, ами всъщност това е полезно, защото се използва доста. Само distinct. Ми може да проще е така. Select job title. Точка distinct на записите. Това ще свърши работа, или поне би трябвало. Да, тук това върши работа, обаче ако искаш да го качиш горе в заявката вече, би трябвало да има някакъв по-хитър начин. Тоест самия distinct да можеш да му зададеш критерия. Явно основно така се ползва. Има някакъв more link, който ти дава да правиш distinct е така. Не знам колко работи коректно. Да, това което аз исках. Добре, някакви въпроси до тук, джойнване, групиране? Да. Аз ще ви го дам сега този код, като почнем да правим упражненията. Нещо последно свързано с Entity Framework. Тези атачвания и деатачвания на обекти, това се използва, когато искаме да разкачим даден обект, да кажем на Entity Framework вече да не го следи. Така правим детачване. Или ако искаме някакъв външен обект, който сме си направили ние и не е част от базата, да го закачим за Entity Framework и да го накараме да си мисли, че това е обект, който е от базата, и съответно да започне да му следи промените. Когато дърпаме някакви данни от базата данни през Entity Framework, ние получаваме обекти, получаваме такива точно обекти, инстанции на класовете, които са се водят атачнати за базата. Т.е. те са част от Entity Framework, той си ги следи и си при промяна си записва. Когато направим Save Changes, всички записани промени отиват директно към базата данни. Обектите, които не искаме Entity Framework да ги следи, ги детачваме. Тези детачнати обекти не се следят от Entity Framework, съответно се държат като нормални обекти. Когато направим Save Changes или по някакъв друг начин нещо свързано с тези неща, Entity Framework не ги взима предвид. Тоест, те вече не са вързани към Entity Framework. Така, при изпълнение на заявка в DB контекст, резултатите, обектите автоматично се атачват
Това, разбира се, подлежи на настройка, може да го изключим. Когато дадения DB Context обект се унищожи, т.е. излезе от скоп, вече неговите атачнати обекти изчезват от неговия скоп и можем евентуално последствие по-късно тези обекти, разкачени от един Entity Framework Scope, да ги закачим за друг, т.е. от един DB Context към друг. Например, ако ето тук от DB, от това DB, примерно, взема първия град. Получавам обект от тип град. Така. И си направя някакъв втора такова entity в, да кажем, друг клас на друго място или от друг юзър. И, например, направя промяна по града. Сменя му името. И кажа db2 save changes. Нищо няма да се случи. Защо? Ами защото този town е attached и е закачен за ето това db. И съответно то си го следи и то си му знае промените. И ако не извикам db.saveChanges, saveChanges върху това DB няма да промени абсолютно нищо, просто защото това DB не знае и неговия change tracker не знае за промените. Всеки контекст си е независим. Тоест, тези двата контекста, например, са независими едни от други. Само въпрос. Да. Кажеш, там не може да е едно. Реално, в смисъл, ако нещо, което се получава, че това се отразява в change tracker. Да, точно така. Т.е. ти няма значение какъв ти е обект, всъщност са на данните. Въпросът е, че те като последователно са отразени в change tracker и тия неща вече в change tracker, те също се включват. Точно така. В момента, в който извикам DB Save Changes, той създава заявките на базата на тези промени тук. Тоест, не се случва така, че някой да сравнява двата тауна на всичките неща един по един, а напротив, записва промените. Това се дължи на observable collection, ако си ги спомнят от миналия път, имаше едни колекции, които райзваха евент при промяна. Тук е нещо подобно се ползва, не точно същите. В WPF се ползва точно същите, тук е нещо подобно, но се райзва промяна, защото Entity Framework всъщност прави прокси. Реално той си пази, знае си за този обект, знае си за промените, създава ни прокси и през това прокси прави тия промени. Оригиналният обект, т.е. когато променим нещо, съответно той получава евент и си го записва. Добре, обратния случай. Аз си скривам там. В момента, в който скривам, ли към него се тачва? Не може ли това? В момента, в който кажеш точка add. Да. Значи не в момента, в който save changeваш, не в момента, в който го създаваш, а в момента, в който му кажеш add, ти вече го закачаш. Значи аз се правя там, сетвам си на работите. Това не са промени за мен. Да. В момента, в който адна, да, то вече тогава взима съществуващите в него записани данни. Да. И изчейнчи, какво се осъществява. Точно така и започва да го следи от този момент. С точка ад всъщност ти го закачаш. Нови обект. Така, когато контекстът излезе от скопа, този обект е закачен към този контекст и ако това вече е в един момент неактивно, този обект виси във въздуха и никакви промени върху него няма да могат да бъдат приложени. Обаче пък мога този обект down в някакво последствие да го закача за някакъв нов DB контекст. Така, първо, как детачвам обекти? Когато искам да махна даден обект, мога автоматично те се детачват, когато излезе от скопа DB контекста или когато се диспозне, или извиквайки метода detach. Например, ето тук това е един начин, излизайки от скопа, нали, имам using, свършваме работа, това нещо прекъсва и този продукт, който връщам тук, вече не се намира в ничий скоп и никой не го следи. Ето това нещо, което връщам като резултат. Така, метода attach и detach change tracker. Ето между другото в Change Tracker можеш да провериш какви са промените. Можеш да минеш по всяка една промяна и той ще върне обект от тип промяна, евентуално, и да можеш да видиш какво точно е променено.
Така, attach и detach. Как ставаха? Мисля, че се ползваше entry. Подавам от down. Значи db2.entry. Подавам му town и му казвам примерно точка entity точка не state, му казвам, че state му е modified. И по този начин да, да. И сега вече би трябвало първия град да има стойност единица. Ще го пуснем за да проверим това. За да съм сигурен, че наистина така ще стане. Но... да, тук какво казва? Казва, че този обект се реферира от два DB контекста. Този още не е излезен от scope. Мога да кажа db.dispose, примерно, за да го разкарам от scope на първия. И вече, нали, първия не знае, втория знае само. И тогава, ако дръпна списъка с градовете, първия си има стойност едно. Въпреки, че промяната е била в обект, който съм взел от първия DB, аз просто тук съм го закачил, по този начин съм го атачнал за втория. Значи реално си имам просто един обект, обикновен обект с шарски. Да. И реално имаме неговата сянка, така да се каже, в... Прокси на този обект, точно така, в Entity Framework. Да. Също си имам един друг база въпрос. Реално SQL не се изпълнява до момента, точно така, save changes, to list, евентуално first order default, има такива методи, които предизвикват вече, да. След тях няма как да не се изпълни, защото да. Вече данните му трябват. Така, детачването, как става? Ами видяхте, един вариант е да използвам DB контекст, от който сме го взели. Можем да кажем и на обекта на entity-то точка detached тук и вече никой няма да го следи. И ако сега направя промяна на това нещо на 2, тази промяна няма да се отрази, защото save change ще видя, то няма промени, няма да направи нищо. Съответно, това ще остане едно тук. Ето. Ако беше останал modified или attached, ето тук, тогава и го направя на 2. На 2. Това нещо вече ще се отрази в базата. Тоест ние имаме масивно четене и ще ето. Пращаме на някакъде другаде програмата. Трябва да ги деташим. Да, ако искаш, искаш промените после, нали, да не ти се отразяват и, нали, някой случайно да не извика save changes на това. Да, няма да правим промени, примерно, само четем. Ако само четеш, не е нужно да правиш детачване. Ако само четеш, ще направиш детачване, да това всъщност там вече си дете да бъде. Не. Не. Тогава да, тогава със сигурност, защото няма кой да ги следи определено. Точно така, но вече navigation property-та нататък, примерно както адрес, точка town, точка нещо, няма да сработи. Просто защото е вече отделен клас и ако Entity Framework не знае за този, да кажем, адрес, той няма как да знае при точка town какво трябва да направи. Няма как да знае, че трябва да дръпне от базата града, нали, и съответно. Точно така, да. Връзката е прекъсната. Така. Да. Добре. Това направихме демо всъщност тачване и детачване. Това е идеята на това тачване и детачване. Да разкачаме обектите от базата данни. От Entity Framework, да не ги следи вече и да ги използва. Добре, айде ако искате следващия половин един час да упражняваме тия неща, тия заявки. Като тук заявките са върху Northwind, за да не ви карам да качвате Northwind-а, да измислим някакви задачки върху това нещо. Значи първо си, вие вече си го добавихте като референция, там като модел. Може да започнете да си правите експерименти. Направете поне 2-3 заявки, свързани с мапване на данни, с проекция на данни. Примерно, вземете само списъка с адресите. Или джойнете 2 таблици и вземете служителя, имената му, името на департмента му, името на менеджера му, ако такъв има, името на адреса му.
примерно. След това за триене, изберете си някакви записи, примерно изтриете даден град и неговите адреси или даден... когато си изберете изтриете, променете нещо, поупражнявайте се малко, т.е. попишете малко линк, като ако тези неща, които ви показах, са ви лесни, може да използвате, т.е. може да се опитате да правите някакви по-сложни неща, като например да групирате, джойнвате и да правите такива сложни неща с extension методите върху повече от една таблица. Помислете евентуално някакви репорти, които може да направите върху тази база данни. Например, да направите репорт или статистика на града с най-много служители. Примерно нещо подобно може да ви поискат. Или да направите репорт на... Има ли тук заплатите? Да. Да направите репорт на екипа, който харчи най-много пари в тази фирма. И да видите. Или екипа, е нещо по-интересно, екипа, който има най-голяма средна заплата. Да видите. Кой е примерно с някаква заявка? И може да използвате каквото прецените. Ако искате линк, ако искате екстеншън методите.